Възможно ли беше Тамас действително да е мъртъв? Таниел беше леко изненадан от горчилката, стегнала гърлото му при тази мисъл. Той обичаше Тамас, дори му се възхищаваше, но не го харесваше. По тази причина двамата не бяха особено близки. В крайна сметка, старият негодник му заповяда да убие най-добрия си приятел. Таниел дори не знаеше къде е Бо в момента. Може би беше загинал на планината или Тамас го беше екзекутирал още преди седмици. Той се надяваше, че и двамата са живи, и Тамас, и Бо. Все още имаше много неща, които искаше да им каже. А що се отнасяше до Капоел? Уважение! Това бе всичко, което Таниел изпитваше. И безнадежност, тъй като Тамас беше най-добрата възможност на Адро да спечели войната. Двамата спряха да починат в едно от многобройните градчета, разположени между Фендейл и Бутфил. В мирно време жителите на тези места не надхвърляха няколко хиляди. Заради войната обаче бяха пренаселени. През града преминаваха натоварени с продоволствие коли, униформени резервисти се разхождаха по улиците и се наслаждаваха на няколкото дни далече от фронта. Таниел наблюдаваше дози на коли, които минаваха покрай него, каращи ранени и мъртви войници от фронта. Беше видял стотици подобни коли, откакто беше напуснала допещ. Това не вещаеше нищо добро за развоя на войната. Капитане, ако продължавате да се преструвате, че не ме чувате, ще наредя да ви бичуват. Капоел, приседнала до него на тревата, докато ядяха обяда си, го сръчка с лакът. Таниел повдигна изненадано очи. Той действително не беше чул някой да му говори. Някакъв полковник го наблюдаваше смръщено от седлото си. Той посочи с късия си към шик към Таниел. От коя бригада сте, капитане? След като не получи отговор, полковникът продължи. Махнете това глупаво изражение от лицето си. Толкова труден въпрос ли ви зададох? От никоя? От никоя? Вие да не сте си изгубили ума служите ли в Адранската армия или не? Внимавайте как ще ми отговорите, синко, защото иначе ще ви арестувам за неправомерно представене за офицер. Таниел замислено плъзна възглавничката на пръста си по капитанските звезди върху ревера си. Бяха златни. В бързината не можа да намери нови сребърни копчета, с които да замени продадените в пошалнята за мала. Значката, изобразяваща буре с барут, почиваше в джоба му. Кой по дяволите беше този мъж. Таниел никога не беше докладвал на друг, освен на фелдмаршала. Сигурно се водеше зачислен към някой от бригадите, може би седма. Таниел свира мене. Лицето на полковника почервеня. Майоре, жена, прехвърлила тридесетте, спря коня си до неговия. Сър, имаше дълга кестенява коса, стегната в плитка и изпито лице с бенка върху лявата буза. След като отдаде чест, тя погледна към Таниел. Арестувайте, този човек, отвърна полковникът. По какви обвинения, сър? На уважение към повиш офицер. Не отдаде чест, не отговори на въпросите ми, дори не се изправи докато говореше с мен. Майорът слезе от коня си и направи знак на двама войници в изрядна униформа. Таниел наблюдаваше как тримата се приближават отхапа от овнешкото със сирене и задъвка бавно. «Изправете се, капитане», каза майорът. Таниел не реагира и жената кимна към един от войниците. Той се приведе да сграбчи Таниел за ръката. Таниел повдигна пистолета, премести ударника и го насочи към мъжа. Лоша идея, войнико. Той едва не прихна при вида на лицата на майора и полковника, но се съмняваше, че това ще помогне на положението му. Простете, сър, обади се единият от войниците, вие да не сте Таниел двустрелни. Същият, потвърди Таниел. Преди служих в седма бригада. За мен е чест да ви срещна, сър, но изглежда се налага да ви арестуваме. Таниел улови погледа на майора и рече. Опасявам се, че това няма да се случи днес. Майорът се отдалечи и тихо размени няколко думи с полковника. След известно време полковникът кимна и я е отпрати заедно с войниците. Таниел продължи да се храни, но полковникът продължаваше да стои на коня си на няма и 5 метра от него. Мъжът се приближи малко по-близо. Таниел вдигна поглед. В момента не му беше до това. Върху лицето на полковника все така личеше неодобрение. Съжалявам, капитане, не ви познах. С вас сме се срещали и друг път, преди много години. Баща ви беше велик човек. Таниел преглътна. Как се предполагаше да отговори на това? Да, така беше. Трябва да ви предупредя, че Фелдмаршалът търпеше войниците му да своеволничат, особено маговете. След смъртта му нещата вече не са същите. Съмнявам се, че генералният щаб ще направи изключение за вас, въпреки репутацията ви. Ако отново си позволите да насочите оръжие към висшестоящ офицер, ще бъдете прострелян, предположи Таниел. Този път не успя да сдържи усмивката си. Полковникът се наваси. Обесен. Благодаря за предупреждението. Сър, полковникът кимна. Радвам се да видя, че сте се възстановили, капитане. На фронта ще имаме нужда от вас. Той замълча, сякаш чакаше Таниел да се изправи и да козирува. Можеше да седи и да си чака цял ден, ако искаше, Натаниел му беше все едно. След около минута полковникът обърна коня си и препусна. Таниел не можа да не се зачуди защо полковникът не беше на фронта с останалата част от армията. Пола, заговори той, не ми се струва разумно да продължаваш с мен. Тя подбели очи. Говоря сериозно, Пола. Това е военна зона. Знам, че и преди си участвала във война. По дяволите, тя го придружаваше по време на сблъсъка със същия противник само преди два месеца. Пред очите му бе избила половината кезианска кабала, привилегировани в крези им курга. Но се чувствам странно, откакто ме свести. Сам не зная какво да очаквам от себе си. Не искам да те излагам на риск. Той отново си спомни за кръвта по ръцете й, едно от първите неща, които бе видял при събуждането си от комата. Имаше и мъртви войници, а някакъв човек, когато усещаше, че би трябвало да познава, лежеше на земята в безсъзнание. Капоел се бе опитала да му обясни с жестове. Таниел бе разтълкувал, че е разменила нечи живот за неговия. Не знаеше чий, но от самата мисъл му се повдигаше. Капоел отчупи къще сирене от парчето в ръката му и задъвка. Това, изглежда, изчерпваше отговора й. Е, длъжен бях да опитам. Ще се радвам да те имам край себе си. Капоел се подсмихна лукаво. Край себе си, Капоел. Нямах. Тя постави пръста си на устните му и се усмихна още по-широко. На другите няма да им се понрави, че си с мен, каза Таниел. На мъжете и жените на военна служба е забранено да се сближават. Нарушения се случват непрекъснато, разбира се, но офицерите обичат да си придават строгост. Възможно е да се опитат да те накарат да спиш в друга палатка. Тя разпери ръце неразбиращо. Какво не ти е ясно? За ли? Е, нали знаеш? Когато мъжът и жената са. Заедно. Интимно. Капоел посочи към пространството между двамата и рязко разсече въздуха с длан. Но ние не правим това. Усмивката върху лицето й караше пантомимата да изглежда присмехулна точно като заловено на место престъплението пакосниче, което отрича да е сторил белята. Таниел почувства как пулсът му се очистява, а лицето му пламва. Добре, момиче, време е да вървим. Само първо да се облегча. При завръщането си завари Капуел вече настанена върху седлото, но в предната част изглежда очакваше Таниел да седне зад нея. Премести се назад, каза той. Тя го пренебрегна. Таниел се настани зад нея, като му се наложи да пъхне ръце под нейните, за да хване юздите. Девойката се облегна удобно на него, а Таниел подкани коня и въздъхна. В близост до фронтовата линия пътят ставаше все по-оживен. За последните 10 мили палатките бяха тъй многобройни, че запълваха цялата долина. Същинско море от хора, войници, ковачи, курви, готвачи, перачки и търговци можеха да се видят войници с нашивки от почти всяка бригада в Адро, включително и от крилете на Адом, наемниците на Лейди Винцеслав. До сега тя също трябваше да е научила за смъртта на Тамас. Интересно дали щеше да изтегли наемниците си от войната. Пътят изчезваше някъде под тълпата и Таниел знаеше, че само един хубав порой ги дели от това да се превърне в лайняна дупка от кал. Още повече, че точно на това място се извиваше река Адола, с покафенели от мръсотията на хиляди хора води. На места по брега и се поклащаха шлепове, несъмнено пристигнали от столицата с нови запаси от храна, оръжие и пушечно месо. В лагера на редовните войски се забелязваше повече ред. Таниел дори се изненада от одобрението, с което оглеждаше равните редици палатки. Той не спадаше към боготворящите дисциплината, но въпреки това си отдъхна, че е оставил зад себе си безпорядъка на запасняците и цивилните. През по-голямата част от пътуването им през прохода орадение огън бе долител до тях под формата на далечен тътен. Сега Таниел можеше да различи отделните изстрели. Изглежда, артилеристите бяха постоянно ангажирани. Това не го изненадваше. Той познаваше числеността на вражеската армия. Изненада го друго, специфичният пукот и отблясък на магия. В сражението участваха привилегировани. И то от двете страни. Но нали по-голямата част от кезианската кабала бе погинала при настъплението им към Южната планина и изненадващата атака на Капоел? И откъде Адро бе намерил привилегировани? Трябваше да поразпита наляво надясно, но скоро Таниел откри най-близката офицерска столова. В нея завари предимно офицери от трета бригада. Той хвърли значката си на бара. Трябва ми стая, каза Барутният мак. Барманът го погледна подозрително. Няма нищо свободно, сър. Всичко е заето. Изхвърлете някого, каза Таниел. Няма да спя в палатка сред тази кал. Самият той би отрал човека, който се опиташе да го изгони от квартирата му. Но нямаше никакво намерение да се осланя единствено на някакви платнени стени, когато ставаше дума за Капоел. Съжалявам, сър. Не мога да го направя. Таниел погледна към значката си. Знаеш какво е това, нали? Барманът я плъзна обратно към него. Вижте какво, сър, вече не са останали никакви барутни магове. Бяха заличени до крак. Така че не се опитвайте да ме баламосвате. Таниел го погледна сепнато. Всички. Унищожени. Как така са били залечени? Какви ги говориш, бяха изгубени в тила на врага заедно с фелдмаршал Тамас. И от сам Ботфил не останал нито един отличник. Не само от сам, всички са мъртви. Видял ли си талата? Настояваше Таниел. Е, видял ли си ги? Познаваш ли някого, който ги е видял? Наскоро да са пристигали вести от Кес. Така си и мислех. Сега ми налей едно и се погрижи за стая. Барманът скръсти ръце пред мърлевата си престилка и не помръдна. Виж, ако аз действително съм последният барутен мак северно от Бутвил, това ме прави знаменитост. Врагът разполага с привилегировани, които трябва да бъдат убити. Ако не се подкрепя и не поспя, няма да мога да се погрижа за тях. Притеснява ли те този човек, Фредерик? На бара приседна някаква жена, която съсредоточено гледаше към Танил. Той я разпозна, майорът с Бенката. Същата жена, опитала се да го арестува по-рано днес. Нима го следеше. Той твърди, че е Барутен мак. Мадам, отвърна Фредерик. Такъв е. Това е Таниел двустрелни. Барманът побърза да кимне. Простете, сър, какво ще пиете? Джин, отвърна Таниел и прочисти гърло. Не са нужни извинения. А за девачката. Капоел барабанеше с пръсти по плота и видимо скучаеше. Името е Капоел. За нея – вода. Тя го удари по рамото. Вино – поправи се Таниел. Да не е с много натрапчив вкус. Майорът го гледаше бдително, като го преценяваше, сякаш изучаваше противник. Нима позволявате на слугите си да се отнасят с вас по подобен начин? Попита жената. Извинете, каза Таниел, като се стараеше да не издава раздразнението си. Пропуснах да чуя името ви. Аз съм майор Доравир от трета бригада. Адютант съм на генерал Кет. Моята слугиня е Коснока, майоре. Тя е по-могъща от половината кезианска кабала на куп. Не личеше Доравир да е повярвала на думите му. Тя ваша съпруга ли е? Не. Годеница. Таниел погледна към Капоел. Нима майорът имаше основание да смята подобно нещо. Не. Има ли някакъв чин? Не. В такъв случай тя няма място в офицерската столова. Нека да ви почака отвън. Тя е моя гостенка, майоре. По заповед на генерал Кет единствено на офицерските съпруги е позволено да ги придружават в заделените за ръководството помещения по край всичките тези тълпи прекалено зачестиха случаите, в които офицерите си водеха флорци. Таниел се улови да посяга към пистолета, но си спомни предупреждението на полковника, получено по-рано днес. Не, в моментът не беше подходящ. Той се обърна към Капоел. Пола, ще се омъжиш ли за мен? Капоел кимна напълно сериозно. Таниел мислено изруга. Дано тя разбираше причината за постъпката му. Тя е моя годеница, каза барутният мак, обръщайки се отново към Доравир. Намерете ми стая, додаде, вече към мъжа зад бара. Доравир и сумтя. Забавен сте, двустрелни. Можете да останете в моята стая с мен. Фредерик, дай му ключ. Ами моята годеница. Тя може да спи в гардероба. Доравир отправи подигравателна усмивка към Капоел. Това не вещаеше нищо добро. Таниел повдигна чашата с джин и я пресуши на един дъх. Това едва не го събори от столчето. Кога за последно бе пил твърд алкохол? Той премигна няколко пъти с надеждата, че очите му не са започнали да сълзят. Ще си намеря друго място. Благодаря. Успех и сумтя до равир. Всички квартири на 5 мили от фронта са заети. А без там аз силно се съмнявам, че някой от офицерите ще обърне внимание на исканията на един най-обикновен капитан. Ще трябва да изхвърлите някой редник от палатката му. Таниел откри, че изпитва удовлетворение от раздразнението в гласа й. Струва ми се, че ще постъпя именно така. Ела, Капоел! Плесниците, нанесени му от нечия груба ръка, пробудиха Адамат. Той сепнато отвори очи на опипващ за бастуна си и се огледа замаяно. Намираше се в карета в компанията на още един човек, същия крадец, който го беше ударил с дръжката на пистолета си. Каретата не се движеше. Вън се носеше познатото оживление на настъпващата вечер. «Ти си толк, нали?» – попита Адамат. Другият кимна. В дясната си ръка държеше пистолет с запънато петле, насочен към Адамат. «Слизай!» Къде съм? Четвърт миля северно от изборния площад, каза Толк. Слизай. Адамат слезе от купето и побърза да заслони очите си от следобедното слънце. Колата потегли в момента, в който инспекторът спусна и другия си крак от стъпалото и скоро вече изчезваше по улицата. Адамат разтърка очи и се постара да се съсредоточи. Гадеше му се. С какво го бяха опоили? А, да, Сетер, щеше да се чувства замаян още часове. Дочака да се стъмни в едно от близките кафенета, като си поръче газирана вода, за да успокои стомаха си. Защо съдържателя му бе предложил работа, а после, просто така, го бе зарязал на улицата. Много странна постъпка. Той се славеше с тактичност и ефикасност. Имаше репутация на човек, който винаги държи на думата си и е безпощаден към съперниците. Не беше типично за него да се държи странно. Реакцията му трябваше да се дължи на нещо, казано от Адамат. Трябваше му близо час, за да осъзнае очевадното, за което обвини Етера. Съдържателя бе възнамерявал да го наеме, за да го използва срещу лорд Ветас. Само дето нямаше никаква полза да плащаш на човек за нещо, което той сам възнамерява да стори. Адамат поклати глава. Беше глупаво и от негова. И от страна на Съдържателя. Ако Тамас действително беше мъртъв, адамат щеше да изгуби поверените му от фелдмаршала войници. А сам инспекторът не можеше да се изправи срещу Ветас. Вече знаеше къде се укрива лордът. Къщата, до която го бе отвела младата жена в червената рокля. И на чийто прозорец зърна детето на херцог Елдамис. Сега, след като знаеше това, беше необходима фронтална атака. Както бяха направили при освобождаването на децата му. Внезапно нахлуване, което да ги хване неподготвени. Мъж като Ветас щеше да разполага с охрана. Какво беше казал съдържателя? Най-малко 60 мъже, сред които и привилегирован. Адамат се нуждаеше от военна сила. Нуждаеше се от помощ. Помощта на съдържателя. Не се съмняваше, че съдържателя е възложил на хората си да го следят. А инспекторът предпочиташе да запази в тайна скривалището и личните си проучвания. Той стана от масата и повика една наемна кола. Подир три прекачвания и преминаването през двойно толкова сгради, адамат реши, че се е отървал от преследвачите си. Беше късна вечер, когато пристигна в текстилната фабрика. Дори и по това време машините работеха. Инспекторът уреди да бъде допуснат и се закатери по клатещо се стълбище от ковано желязо което го отведе до помещение с изглед към цеха. Намиращата се вътре жена стоеше приведена над месингов микроскоп. Тя беше около 40 годишна, с боядисана в черно коса, за да скрие побелелите корени. По стените на кабинета й висяха разнообразни мостри плат, от най-ефтино зебло до коприна по 100 крана лакътя. Адамат почука на вратата. Без да повдига глава от микроскопа, жената му направи знак да влезе. «Здравей!» Марги, каза инспекторът. Тя най-накрая вдигна поглед. Адамат. Каква приятна изненада. Радвам се да те видя, отвърна Адамат и свали шапката си. И аз теб. Докато поемаше ръката й, Адамат обмисляше дали да й разкаже всичко. Марги беше една от най-близките приятелки на Фая. В крайна сметка предпочете да не рискува. Нужна ми е известна помощ, каза той. Да разбирам, че си дошъл по служба. За съжаление, Марги отново погледна в микроскопа. Изненадана съм. Обикновено възлагаш на Фая тези задачи. Като стана дума за нея, как е тя? Не съм я чувала цяло лято. Адамат се присви. Не е добре. Напрежението по край революцията никак не й се отрази благоприятно. Съжалявам да го чуя. Марги неочаквано се изхрачи на пода, озлобена. Прокледе Тамас с глупавия си преврат. Марги! Адамат не успя да скрие шока от гласа си. Марги винаги беше говорила без заобикалки, но той в никакъв случай не би я определил като роялист. Тя се бе издигнала до ръководителския пост на най-голямата текстилна фабрика в Адро със собствени сили, без някой да я поставя там. Той ще закопае всички ни, каза тя, размахала пръст към Адамат. Само почакай! Надявам се, че не се връзваш на нелепиците, как искал да подобри света. Това е просто неговият начин да се добере до властта. Адамат побърза да вдигне ръце. Аз предпочитам да стоя в страни от политиката. Ще дойде денят, в който всеки от нас ще трябва да избере страна. Адамат. Тя прибра на мирен кичур коса зад ухото си и прочисти гърло. Личеше, че е леко засрамена от ожесточението на изблика си. Кажи сега с какво мога да ти помогна. Адамат внимателно измъкна нишките от джоба си. Надяваше се, че това са същите онези нишки от килима в кабинета, а не откъснали се от дрехата му. Искам да науча нещо повече за този килим. Марги ги пое внимателно. Това не са буклуци, нали? Спомням си, че Фая на няколко пъти и донасеше безполезни влакна. Силно се надявам този случай да не се окаже такъв, Жената постави нишките върху стъкълцето на микроскопа и настрои фокуса му. Вандовийска вълна, оповести тя. Скъпа ли е? Най-скъпата. Притежателят на този килим трябва да е много, много богат. Има ли вероятност да се проследи покупката? Марги се отдръпна от микроскопа. Възможно е. Малко са търговците на килими, които предлагат продукти от Вандовия. Ще поразпитам Ела след две седмици, тогава може и да съм разбрала нещо. Цели две седмици, каза Адамат. По-скоро ли ти трябва? Ако е възможно. Става дума за нещо спешно. Марги въздъхна. Няма да бъде безплатно. Не съм донесъл много пари. Не става дума за пари. Кажи на Фая, че някой път, преди листата да пожълтеят, трябва да ме заведе на вечеря в палмите и смеквит. квит. Адамат преглътна и се насили да се усмихне. Разбрахме се. Марги отново насочи вниманието си към микроскопа. Другата седмица ще мога да ти кажа за Килима. Глава 12. Докато се приближаваше към фронта, Таниел откри, че вълшебството на привилегировани, което бе видял по-рано, всъщност беше дело на наемниците от крилете на Адом. Те заемаха позиции в западния край, притиснати между планинските склонове и Адранската армия. Имаха четири бригади на фронта, униформите им бяха в червено, златисто и бяло. Магията, с която си служеха и двете страни, беше слаба. Огнени езици се сблъскваха с щитове от втвърден въздух и мълнии се врязваха сред редиците воюващи, но всичко се случваше някак без ентусиазъм. Дори престижна наемническа армия като крилете не можеше да плаща толкова добре, колкото една кралска кабала, а изглеждаше, че кезианците използваха най-слабите си и неопитни мистици. След сечта в Крезим Курга, кой изобщо им беше останал? Таниел метна турбата си на рамо и навъсено се загледа към западния бряг на реката. От хълма, на който се намираше, щеше да излезе добро място за прицелване. Беше високо над бойното поле и на 100 стъпки отстояние. Доколкото можеше да прецени от видяното обаче, Адранската армия отстъпваше ежедневно. Фронтът се намираше на около 5 мили северно от Бутфил. Градът димеше, над по-бедните квартали все още се забелязваха пламъци. Какво ли бяха сторили кезианците с жителите му? Нямаше съмнение, че мнозина са успели да избягат на север при превземането на града на успелите да се измъкнат бяха или поробени, или мъртви. Кезианците се славеха с жестокостта си към покорените. Капоел приседна на хълма и остави раницата си в скута. Извади парче восък и започна бавно да го моделира. Кого ли изработваше сега? Почуди се Таниел. Можеш ли да правиш магии без тях? Попита той, сядайки кръстато до нея. Без фигурките имам предвид и някаква част от човека. Тя вирна брадичка и го изгледа от високо за момент, преди да се върне към работата си. И откъде, по дяволите, намираш восъка? Никога не съм те виждал да купуваш каквото и де. Имаш ли изобщо някакви пари? Капоел бръкна под ризата си и извади снопче на вити на руло банкноти. Тя го размаха пред лицето на Таниел и го прибра. Откъде ги взе? С два пръста тя го удари по носа здравата. Ох! Ей! Отговори ми, момиче. Тя отново повдигна пръсти. Добре де, добре. Крезимир, просто питам. Таниел сне пушката в скута си и плъзна ръка по приклада. Нямаше резки. И дулото беше чисто. Съвсем ново оръжие. Войникът, който му го даде, го увери, че е било изпробвано. Никога не използвай в битка оръжие, което сам не си изпитал. Тамас му го беше казал. Тамас, който най-вероятно беше мъртъв и погребан в масов гроб заедно с войниците от 7 и 9 бригада. Какво означаваше това за адранската армия? Ами за самия Таниел. Интересно, дали Тамас беше оставил някакво завещание? Таниел никога не се беше замислял за това. Още от малък винаги беше смятал, че Тамас ще живее вечно. В момента в сражението участваха единствено двете артилерии. Някои от снарядите попадаха в страни от Адранските редици, а други се сблъскваха с невидими магически прегради и падаха преждевременно. Обстрелът изглеждаше почти като формалност. И от двете страни нямаше почти никакви жертви, и нито едно от оръдията не биваше поразено. Имаш ли от червените куршуми? Попита Таниел. Капоел поклати глава. Можеш ли да ми направиш нови? Тя се намръщи и с настойчив жест посочи към восъка в ръката си. Не виждаш ли, че в момента работя над нещо? Барутът ми трябва сега, каза Таниел. Капоел престана да моделира восъка и за няколко мига задържа погледа си върху Таниел. Зелените й очи бяха неразгадаеми. Неочаквано тя кимна и извади рога му раницата си. Ръцете му трепереха докато насипваше първия бъруд върху хартийката, за да направи фишек. Приятно беше отново да борави с черния прах. Твърде приятно. Чувстваше го като... Мощ. Таниел облиза устни и насипа ивица върху опакото на дланта си. Повдигна ръка. И спря. Капоел го гледаше. Поди рязкото смръкване в главата му избухна пожар. Таниел се люшна назад, тялото му затрепери и се затресе чу някакъв хленч, жалък и тих. Той ли издаде този звук? Таниел хвана главата си с ръце и изчака, както му се стори, няколко минути преди треперенето най-накрая да спре. Когато повдигна глава, светът сияеше. Таниел премигна. Не беше отворил третото си око. Не се взираше отвъд. И въпреки това всичко пред погледа му сияеше. Не, не беше точно сияние. По-скоро изглеждаше, че очертанията на всичко са подсилени повече от всякога. Светът ставаше съвсем ясен по начин, недостижим за обикновените хора. Сякаш бе прекарал всеки момент извън Барутния транс под вода и едва сега излизаше на повърхността. Когато бе вдишал Барута при битката с пазителя в Адопещ, пак ли всичко бе изглеждало така? Или просто не беше забелязал? Как изобщо можеше да е мислил малата за добра альтернатива на това? Нямаше място за сравнение с който и да било наркотик. Той почувства как се усмихва широко, но не направи опит да го скрие. О, мамка му! Това се казва Барут. Приключи с приготвянето на дозина фишека, прибра ги в турбата си и укачи рога на рамото си. После залегна и започна да оглежда вражеските редици отвъд източния бряг на река Адола имаше привилегировани. Повечето от тях носеха яркоцветни униформи и стояха обградени от телохранители и знаменосци. Имаше и много пазители. В отсъствието на Тамас кезианците бяха престанали да се страхуват от барутните магове. Но в близките дни им предстоеше да си припомнят този страх. Таниел си набеляза магиосниците за главни цели. Следваха офицерите. Те се различаваха още по-лесно, защото само те яздеха коне. Къде беше цялата им кавалерия? Беше странно, че врагът не е довел конни войски на север от Бутфил. Какво пък офицерите щяха да свършат работа? Те ставаха втори по приоритет. Младият мъж отмести поглед към артилеристите. Най-накрая щеше да се прицелва в тях. Разтърсването на земята достигна до него преди звука от ударите на копита. На няколко метра отляво на него се бяха събрали около 20 дрански конници. Офицери. Неколци на генерали. Таниел разпознаваше някой от тях. Генерал Кет беше красива жена на около 50, красива, ако не се броеше липсващото дясно ухо. Широкото и лице му изглеждаше някак познато, сякаш я бе виждал скоро, макар в действителност да знаеше, че от последната им среща са изминали години. Тя предвождаше трета бригада. Кет не беше единственият член на групата, загубил част от себе си в битка. Генерал Хиланска от втора бригада беше болезнено затластял и имаше само една ръка. Лявата липсваше изцяло. Никой от тях не забелязваше Таниел. Изглеждаха неспокойни. Непрекъснато сочеха и жестикулираха, докато наблюдаваха бойното поле през далекогледите си. Хиланска изкрещя към артилеристите да изтеглят уръдията назад. Да се изтеглят назад. С това на практика отстъпваха земя на противника. Защо биха? Но ето че и самият Таниел видя. Вражеските редици се раздвижваха. Цели роти заемаха позиция непосредствено зад противниковата артилерия. Готвеха се за штурм да изтласкат адранските сили. Таниел присви очи. Сред ротите различи необичайно едри фигури. Уродливи фигури. Не можеше да прецени дали са обикновени пазители или отновите, създадени от барутни магове, като онези, нападнали го в Адопещ. И в двата случая развоят за адранската армия не се очертаваше никак благоприятен. Таниел забеляза, че адранската артилерия е разположена разпръснато на разстояние от 200 крачки. Това позволяваше изтеглянето на предните уръдия при запазен обстрел от задните редици. Явно не за първи път им се налагаше да посрещат подобна атака. Може би точно такива сблъсъци бяха протичали през изминалите 10 дни. Напълно логично разположение, ако знаеш, че така или иначе ще отстъпваш. Но Натаниел не му харесваше. Той остави Капоел и се спусна към офицерите. Какво става, сър? Обърна се магът към генерал Хиланска. В първия момент генералът го изгледа с пренебрежение, но сетне се вгледа по-продължително. Отстъпваме, момчето ми. Това е глупаво, сър. Нашите позиции са разположени по-високо. Можем да удържим. Генерал Кет приближи коня си до Таниел и го изгледа от глава до пети. Дали изобщо го помнеше? Вероятно се бе променил за 4 години. Да не би да подлагате на съмнение преценката на своите офицери, капитане, попита тя. Тази тактика е глупава, мадам. Тя предвижда, че ще изгубим сблъсъка. Капитане, ако не се извините незабавно, ще бъдете понижен. Друг генерал, рус мъж с ковано поведение, се обади. Предполагам, че за това е все още само капитан. Генерал Хиланска повдигна ръката си. Успокой се. Кет. Не виждаш ли кой е този младеж? Това е Таниел Двустрелни, героят от Фатрастанските освободителни войни. Радвам се да те видя сред живите. Таниел сведе почтително глава. Тамас му беше разказал някоя и друга история, когато беше бил още момче, за това какъв тип мъж е хиланска. Верен, пламенен. Точно от типа хора, които човек би искал да има край себе си на бойното поле. Макар и обременен от тежеста на годините и килограмите, Таниел си представяше, че той си остава същият порядъчен човек. «Не ме е грижа кое», каза Кет. «Никой от служащите в тази армия няма да проявява неуважение безнаказано». «Тамас», подехи Ланска. «Тамас е мъртъв», прекъсна го Кет. «Тази войска вече не му принадлежи». «Ако ти...» Появата на пратеник прекъсна спора господа офицери, врагът настъпва. Кет препусна надолу към фронтовата линия, крещейки заповеди. Жребецът на Хиланска пристъпи на място и изпрахтя. Започнете да изтегляте уръдията. Подир това, той отново се обърна към Таниел. На твое място не бих се спускал долу. Онези разполагат с нов вид пазители. По-дребни, по-бързи и по-коварни. Никога не съм виждал нещо подобно черни пазители, така ги наричаме. Кезианците са открили как да превръщат барутни магове в пазители, обясни Таниел. Двама от тях се опитаха да ме убият в Адопещ. Радвам се да видя, че са се провалили. Барутни пазители, казваш. Как изобщо е възможно такова нещо? Хиланска му отправи преценяващ поглед. Добре, върви, капитане. Помогни да ги удържим, докато артилерията се оттегли. Таниел се върна при Капоел на върха на хълма. Тя напредваше с восъчната си фигурка. Врагът напада, каза Таниел. Отивам на бой. Защо е го казваше? Нима тя щеше да се опита да му попречи. Или да го последва? Капоел не отговори. Затова той грабна турбата с фишеците и заслиза към фронта. В крайна сметка реши, че за нея би било по-безопасно да остане на хълма ами той. От рамензит насам да не спираше да се пита кой кого защитава в действителност. Кезианските войници вече напредваха, пласкани от ритъма на барабанчиците. В Адранския лагер звучаха тръби и към фронта се стичаха още повече мъже. Таниел спря и огледа приближаващите се редици. Сред тях нямаше привилегировани, но... Ето там. Пазителите, в тъмните си, меки шапки и черни шинели, Излизаха пред кезианската пехота като кучета, излизащи на чело на глутницата. Те едва ли не прелетяха над празното поле. Някои носеха саби, други размахваха дълги пики. Виеха като животни, нечовешки звук, който успя да заглуши екота на оръдия и барабани и да накара Таниел да потръпне. Той се отпусна на едно коляно и се прицели. Вдиша веднъж. Втори път. И стреля. Куршумът изхвърча. Таниел си послужи със съвсем малко барут, за да промени траекторията му. Съсредоточи се върху един от черните пазители. На куршума му трябваха 2-3 секунди, за да измине разстоянието и пропусна. Таниел не вярваше на очите си. Беше далеч зад фронтовата линия, стабилен като скала, без нищо, което да го разсейва. Как така беше пропуснал? Той презареди пушката си. Пазителите приближаваха бързо. Щом достигнаха дранските позиции, щяха да предизвикат невообразим хаос. Таниел се прицели отново и дръпна спусъка. Куршумът се вряза в окото на пазител. Поразеното създание рухна на земята. Никой от другарите му, изглежда, не забеляза. Един дори измъкна сабята от все още гърчещата се ръка почти, без да забавя устрема си. Нямаше начин Таниел да успее да спре още от тях оставаше му време за може би два изстрела в най-добрия случай. След това пазителите щяха да достигнат насипите, отвъд които започваха адранските позиции. Таниел бръкна в раницата си за щика и разгърна обвивката му. Прикрепи го към оръжието си, застопори го и си изправи. Спря се само за да добави резка върху приклада с един ръждив пирон, който държеше в джоба си. Внезапно си помисли за Капуел и отново се почуди дали е редно да я оставя сама. Той се присъедини към адранските пехотинци, стичащи се към фронта, като започна да си проправя път напред, енергично работейки с лактите си. Войниците се движеха твърде бавно. Отекна заповед за спиране. Таниел нямаше да успее да достигне на време мястото на първия сблъсък. Той тичеше с все сили три пъти по-бързо от останалите. Почувства как в гърлото му се надига ръмжене. «Прицели се! Огън!» Изкрещя офицер наблизо. На тадранските редици се издигна дим. Много от пазителите се улюляха. Някои от тях рухнаха. Но недостатъчно. Един участък от укрепленията се издигаше по-високо от останалите. На това място вече бяха заели позиция неколци на офицери. Таниел осъзна, че именно натам щяха да се насочат и пазителите. Щяха да оставят равното за обикновената пехота, а самите те да ударят най-защитените места. Още докато си го помисляше, Таниел видя как на колцина от уродите рязко променят посоката си. Един от тях тичаше особено бързо. Върху шинела му вече личаха няколко тъмни петна, а тялото му се гърчеше под попаденията на мускетите, но въпреки това не забавяше ход. Той повдигна сабя и се понесе нагоре по склона на насипа, като преодоля върха с скок. Таниел го пресрещна във въздуха. Сблъсъкът го остави без дъх и двамата се стовариха болезнено на земята и се затъркаляха по наклона. Той почувства силни ръце върху гърдите си и пазителят го отхвърли от себе си. Таниел се претърколи и скочи на крака. Озова се право срещу полетелия към лицето му меч. Той го изблъска в страни с щика си и удари на свой ред. Острието потъна в пазителя почти с цялата си дължина, ала без никакъв ефект. Пазителят отскочи назад, за да се освободи от пронизалия го щик и да се озове извън обхвата му. Таниел се извъртя тъкмо на време, за да посрещне връхлитащия към него втори пазител. Присви колене и замахна с щика нагоре в безпогрешно преценен удар, уродливото създание нани за брадичката си. Таниел трябваше да пусне оръжието и да отскочи в страни, за да избегне сабята на предишния си противник. Той изтегли собствената си сабя и се подготви да продължи сражението. Пазителят не атакува веднага. Най-напред хвърли цял барутен фишек в устата си. Схрощен е прахът, изчезна между почернелите му зъби и той изплю обвивката на земята. Боят с саби не беше сред силните страни на Таниел. Той беше бърз и умел, но ако това създание беше обучено, то щеше да мине право през него. Таниел пресрещна на мушкващия удар и изтласка острието в страни. Пазителят запълни празнината с другия си и умрук, но Таниел го очакваше. Той улови песника на създанието и стовари чело върху носа му. С задоволство усети как коста се врязва в мозъка на създанието. Това трябваше да е докарало смъртта му, ала мускулите на пазителя все още се съпротивляваха. Таниел направи крачка назад и разсече гърлото му. Хъхрещият турот се свлече на земята, обезвреден, макар и все още вкопчен в живота. Таниел можеше да почувства черната лепкава кръв на пазителя по лицето си. Ей! Някой извика от към насипите над него. Врагът ще те настигне. Таниел си изненада установи, че кезианската пехота се намира почти до него. Той грабна пушката си и се закатери по насипа. Като хвърляше пръст и ругаеше. Когато пазителите го правеха, бе изглеждало лесно. В действителност не беше. Няколко чифта ръце помогнаха на Таниял да се прехвърли отвъд и го потупаха по гърба. Върнете се по местата си, изкрещя някой. Таниял поклати глава и си позволи да отдъхне за момент. Притискаше оръжието към себе си, за да не позволи на ръцете си да треперят. Чудеше се дали не е допуснал грешка да напуска позициите по такъв начин. Някой го зашлеви през лицето. Почти очакваше да е капоел, но вместо нея е зърна на среща си майор Дуравир. Изглеждаше бясна. Да не би да ви омръзнал е животът, капитане. Попита жената, сграбчи го за яката и го разтърси, като прегрешил ученик. Е, никой няма право да напуска позициите без заповед. Никой, да ви пикая на заповедите. И Таниел я изблъска от себе си. Ако не беше самоконтролът му, щеше да я е пронизал щика. Тя се взираше в него с мразовита ненавист. Ще ви окача на бесилото, капитане. Опитайте. Зареди оръжие, провикна се офицер. Таниел отдели момент, за да се ориентира. От мястото си можеше да наблюдава случващото се и от двете страни на неравната линия. Пазителите бяха преминали отвъд насипите и покусяваха по няколко души наведнъж. Ала благодарение на Таниеловата намеса отстранила двама от тях, пресрещналите ги адранските войници, бавно, но неизменно вземаха превес. Останалите защитници пълнаха оръжията си, готови да отблъснат кезианската пехота. Таниел загърби до равир и също започна да презарежда. С париферното си зрение, видя, как тя бясно се отдалечава. Крещейки нареждания. Бъдете внимателен, капитане, тихо каза един от войниците край него. Ако тази си ви набележи, или ще легне с вас, или ще ви убие, а може би и двете, да се продъни в бездната. Хич не ме е грижа за нея. Тя е сестра на генерал Кет, продължи войникът. Прави каквото си иска, обаче е страшно добър офицер, което си е право, сестра на Кет. Значи, за това си беше помислил, че е виждал Кет наскоро. Приликата между двете беше голяма, макар Доравир да беше с по-слаба структура. Един страшно добър офицер би ме оставил да си върша работата, отвърна Таниел. Той пъхна втори куршум и го застопори с плат. Войникът се взираше в него. Всичко наред ли е, капитане? Сложихте два куршума, но не и барут. Ето ти една загадка отвърна Таниел със самоувереност, съдържаща се предимно в гласа му. Що за човек скаче отвъд насипа, за да пресрещне двама пазители сам самичек и освен това не сипва барут в оръжието си? Той облиза барутния прах от пръстите си, за да поддържа транса и се прицели. Първите вражески редици все още се намираха на около 200 крачки от тях. Извън обхвата на мускетите. Стрелците с пушки щяха да открият огън всеки момент. Таниел си избра двама офицери, намиращи се дълбоко сред редиците на настъпващите и стреля. Пое контрол над двата куршума едновременно. Порази единия офицер в гърдите. Онзи се вкопчи в раната си и рухна от седлото, при което телохранителят му едва не обезумя от паника. Таниел трепна. Другият куршум бе пропуснал целта си. Как бе възможно подобно нещо? Нима малата беше притъпила уменията му. Крезимир да ме тръшне, каза войникът. Вие сте Таниел Двустрелни. Ей, той потупа другаря си по рамото. Това е Таниел Двустрелни. Аха, отвърна другият. А аз съм генерал. Преди малко беше отпред пред барикадата. Свали четирима пазители собственоръчно. Да бе, видях го със собствените си очи. Ама разбира се, Таниел се съсредоточи върху кезианските редици. Ропотът на техните барабани се забиваше право в мозъка му. За момент той отвори третото си око и се загледа в пъстрите багри, покрили земята. Над цялото бойно поле се разливаше магия. Готов ли си да умреш заедно с нас, двустрелни? Попита го вторият войник, изтръгвайки го от вглъбението му. Тонът не съдържаше заплаха. Просто въпрос. Не, нямам такова намерение. Всеки ден отстъпваме. Понякога по два пъти. Всеки път онези проклетници тръгват в атака, ей така. И всеки път губим по 300 наши, ако не и повече. Таниел не можеше да повярва. Всеки път. Войникът кимна бавно. Отстъпваме. Таниел се извърна назад. Оръдията вече бяха отместени зад следващата ивица окопи и барикади от пръст. Проклети малумни глупаци. Трябва да удържим позициите си. Не можем да оставим врага да ни изтласква така. Ние на практика му позволяваме да източва силите ни. Не знам дали източва сили, обаче се пролива много кръв. Не можем да удържим. Опитахме. Нищо не може да спре онези черни пазители. Колкото и от тях да убием, никога не се свършват. Звучиш изненадващо спокоен, каза Танил. Има някакво спокойствие в това, предполагам, да знаеш, че ще умреш. Ей, онзи хлапак от другата ти страна. Таниел се извърна. Момчето изглеждаше съвсем младо, още юноша с недокосван от бръснач мъх по лицето. От треперенето на ръцете му дулото на мускета се люлееше. Той не мисли като мен. Всички понякога ни хващат нервите. Отвърна Таниел и погледна към противника. Около 150 метра. Барутният мак презареди оръжието си, повдигна го и стреля. С вас се съмнявам да е така, обади се първият войник. Чувал съм, че първият, когато сте застреляли, бил привилегирован. Уцелили сте го право в окото. Наистина беше така, но пък мен ме е учил самият фелдмаршал Тамас. Таниел замълча за момент. Учат ви да стреляте по мишени, обърна се той към младия войник до себе си. Съвсем различно е, когато осъзнаеш, че насреща ти стои друг човек, който на свой ред се прицелва към теб. Аз се намирах на две мили от магиосника. Предимството на изненадата беше на моя страна. А ти, момчето ми, си поеми дълбоко дъх и дръпни спусъка. Стреляй право и точно, защото може и да не получиш възможност за друг изстрел. Момчето ми, разликата във възрастта им надали надхвърляше пет години. Докато говореше, Таниел постави пореден куршум в оръжието си, прицели се и стреля. Рухна още един офицер. Младежът гледаше към Таниел. Ръцете му не бяха спрели да треперят. Не мислят, че съветът ви помогна. Обади се първият двойник. Тихо ви е там? Провикна се майор Доравир. Тя държеше сабята си високо над главата, а в другата ръка стискаше пистолет. Прицели се, кезианските войници вече навлизаха в обсега на мускетите. Наброяваха хиляди безкрайни редици. Сега Таниел разбра защо се налагаше да отстъпват. Той си спомни, че в планинските сражения на няколко пъти едва не изгубиха крепостта. А там врагът трябваше да настъпва срещу каменен бастион през проход, широк стоти на крачки. Тук, на откритото, укрепленията от пръст не можеха да спрат настъплението на врага. Огън, Настъпващите в челото на врага и мнозина от втората редица рухнаха под залпа. Адранските войници започнаха да презареждат. Преди защитниците да са успели да дадат втори залп, кезианските редици спряха. Пехотинците от предните линии приклекнаха и се прицелиха, запращайки собствен залп. Таниел веднага залегна и дръпна младия войник със себе си. Заслуша се в залпа и в последвалия звук от рикоширането на мускетните съчми от пръста. Юношата понечи да се изправи. Таниел го задържа. Ще стрелят последователно, обясни той. Онези зад тях също ще изпразнят оръжията си и чак след това ще се хвърлят на нож. Сега ще чуеш. Вторият залп действително не закъсня. Таниел преброи до три, преди да пусне момчето и да се изправи, готов за стрелба кезианските редици тичаха насреща им с рев, свели щикове. Стреляй по своя преценка, нареди някой от офицерите. Таниел вдиша дълбоко барутния дим. Главата му веднага забуча, пулсът му се ускори. Ръцете му вече не трепереха заради липсата на мала. Тялото му вкусваше нещо много по-добро. Той насипа малко барут върху опакото на дланта си и смръкна. Врагът достигна подножието на насипите и започна да се катери. Таниел се надигна колкото да може да стреля по тях, когато забеляза една привилегирована на около на стотина крачки, която енергично движеше ръце, насочвайки магия. Таниел се премери и дръпна с пусъка. Жената рухна сред пръски кръв, вкопчена в гърлото си. Кезианските войници изникваха от върха на укрепленията като същински потоп. Таниел заби щика си в нечи стомах. Струши черепа на друг пехотинец с приклада, след което скочи отгоре на върха, като замахваше и мушкаше, за да им попречи да се прехвърлят отвъд него. Сигналът за отстъпление достигна до него съвсем глухо. «Почакайте!» – изкрещя Таниел, докато с приклада си събаряше един гренадир от насипа. «Можем да удържим!» Младият двойник стоял до него, падна – пронизан от штик. Таниел скочи да му помогне, като прониза ки азианския пехотинец с лекота. Момчето можеше да умре от подобна рана. Острието бе потънало право между ребрата, най вероятно разкъсало дроп. В такъв случай юношата щеше да умре, задавен от собствената си кръв. Но Таниел не можеше да го остави. Адранските войници отстъпваха. Отбласнете ги, негодници проклети! Таниел остана почти сам на върха на насипа. Момчето лежеше в краката му. Разпозналият го войник лежеше в равнината отзад, вперил невиждащи очи в небето. Майор Доравир не се виждаше. Таниел се пресегна към кезианската пехота и откри барута им. Една мисъл беше достатъчна, за да го подпали. Използва съзнанието си, за да извие силата на взрива в страни от себе си и насипите. Звукът изкънтя в ушите му, запращайки го на колене. Целият барут в радиус от десетина крачки избухна. Серист дим изпълни въздуха и оваглени тела заслаха насипите. Ранените стенеха и молеха за милост. Войниците отвъд насипа бяха спрели да се сражават и се взираха в него. Барутният мак направи крачка към тях, за да помогне в удържането на противника, когато осъзна, че не е останал нито един войник в синя униформа. Обгръщаше го море от песъчливи униформи. Врагът беше превзел насипите. Момчето беше още живо и кашляше кръв. Таниел метна оръжието си на рамо, хвана младия войник под мишниците и започна да го влачи към Адранския лагер. Напредваше бавно, наполовина пренасяйки момчето през стоте крачки до следващата група от насипи. Повечето от кезианците не му обръщаха внимание. На няколко пъти куршуми отскачаха в близост до него – но иначе враговете бяха прекалено заети да обезопасяват новозавладяната територия. Щяха да сринат насипите и да поемат обратно към собствения си лагер, за да избутат артилерията си напред с нови 100 крачки и да се подготвят за утрешното нападение. Изтощен, все още под остатъчното влияние на барутния транс, Таниел достигна Адранската армия. Погрежи се за него, обърна се той към изтичалия на среща им лекар. Жената погледна тялото и се вторачи в Таниел. Той е мъртъв, сър. Проклятие, просто се погрижи за него. Поне да не се мъчи. Нямам предвид, че умира, сър. Той вече е мъртъв. Таниел се смъкна на едно коляно до момчето и допря два пръста до шията му. Нямаше пулс. С същите два пръста той склопи очите на младия войник. Проклятие, каза той. Лекарката застана на колене до него. Добре съм, каза Таниел и отблъсна пръстите й. Ръката ви, сър. Таниел сведе поглед. Униформата му беше разкъсана, върху лявата ръка заеше разрез. Дори не го беше усетил. По-добре се погрижете за някой, който си заслужава докторе, каза глас. Майор Доравир се приближаваше към тях, кафявата и коса беше разрошена, а лицето й чернееше от барутни обгарения. Куртката я нямаше, Поризата и личаха петна от пот и кръв. Таниел се изправи на крака. Майор Доравир, под достоинството ви е да умирате заедно с хората си, а... Нейният шамар, нанесен с на ръката, изви главата му на една страна. Таниел допря пръсти до лицето си. Шамарът беше достатъчно силен, че да накара зъбите му да изтракат. Направете го отново и ще ви струша ръката, каза той. Аз бях последната която отстъпи, процеди Доравир. Не, последният бях аз. Имахме възможност да удържим. Вместо това изгубихме територия и кой знае колко стотици от хората си. Аз се подчинявам на нарежданията, за разлика от вас. Бяха ви дадени достатъчно предупреждения, капитане. Този път ще се погрижа да увиснете на бесилката. Тя се извърна рязко и се отдалечи, Зовейки звиковете си военната полиция. Таниел потърка брадичката си и забеляза, че Капоел го наблюдава от разстояние. Тя се отправяше към бойното поле, където кезианските войници вече бяха започнали да сриват насипите, а цивилни и от двете връждуващи страни отнасяха мъртвите и ранените. Къде, в името на бездната, отиваш? провикна се Таниел. Капоел посочи към бойното поле и повдигна фигурка. Проклето момиче. Тук това нямаше да свърши работа. Тук, за разлика от Крезим Курга, имаше прекалено много врагове. И далеч недостатъчно кукли. Таниел хвърли поглед към майор Доравир. Тя разговаряше с двама войници с отличителни знаци на раменете си. Военна полиция. Доравир посочи към Таниел. Той реши, че моментът е подходящ да се оттегли. Глава 13. Тамас изникна от палатката си и довърши закопчаването на униформата си. Намести блестящите е полети на раменете си и се зачуди дали днес ще вали. На изток небето над планините едва започваше да избледнява, а останалата част от света все още спеше в мрак. Тамас се взираше в леката светлина и се чудеше как ли се развиваха нещата отвъд планината. Бутфил бе превзет. Кезианците несъмнено напредваха през суркови проход. Тамас се надяваше, че неговите генерали ще успеят да организират отбраната. Той с гримасничи. След падането на Бутфил битката щеше да се развие изцяло в полза на кизианците. Тамасовите войници се нуждаеха от него. Родината се нуждаеше от него. Синът му се нуждаеше от него. В името на всички тях той трябваше да успее да прекоси тези проклети планини. Лагерът вече се разбуждаше долитаха тихите подвиквания на сержантите, които изритваха хората си от леглата. Миризмата на дим се разнесе от огньовете с приготвящата се закуска, макар и оскъдна. Олем седеше край палатката на Тамас. Форашката му беше спусната ниско над очите, беше облегнал крака на един дънер, а ръцете си държеше пъхнати в джобовете. Позата му беше изкуствена. Чудато стана Олем отстраняваше нуждата му от сън спокойно ли протече нощта? Попита Тамас, като приклекна край малкото, тлещо огнище и разтри ръце. Толкова рано сутринта изобщо не личеше, че е лято, поне не и тук, сред хълмовете. Той разрови въглените с пръчка, която след миг захвърли вътре. Клонката гореше зле. В тукашната степ нямаше какво да се гори. Тук там е марморене, сър и малко недоволстване. Олем и Сумтя сякаш недоволстването не представляваше нищо повече от лека досада. Хората му бяха гладни. Тамас го знаеше и се измъчваше от това. Аз възстанових реда. Сър, продължи Олем. Тамас кимна. Долови нечи и тихи стъпки. Олем се размърда и ръката му се подаде съвсем леко от палтото. Стискаше пистолет. Трупа тупна право до Тамас. Той се сепна. Лос, сър, обяви Влора, докато приклякаше до него. Тамас почувства леко облегчение. «Месо? Има ли още?» – попита той с надежда. Андрия също лови един. В момента раздава порции на барутните магове. Този е за офицерите. Тамас задъвка вътрешността на устата си. Олем, нека да го почистят и да раздадат месото на хората. По един малък, суров къс на всеки. Нека войниците си го приготвят сами. Тръгваме след два часа. Олем се изправи и се протегна. Прибра пистолета в кобура си и се отдалечи, извиквайки няколко имена. Утре по пладна ще сме достигнали Юндора, сър, каза Влора. Раменете й тъмнееха от кръвта на лоса. Явно се намираше в барутен транс. В противен случай млада жена с нейния ръст не би могла да пренесе цял лос на раменете си. Разстояние около 16 мили. Минах край него по време на лува. И малко градче, точно както каза Гаврил. Скрепостни стени. Стената е развалина. Някъде 8 крачки висока. Но не бих се тревожила за това, сър. Градът изглежда изоставен. Изоставен? Лошо. На необитаваните места нямаше нито барут, нито храна. Има ли нещо друго нагоре в тази посока? Теренът става по-стръмен. Пътят се вие по склоновете. И има много мостове, поне доколкото можах да видя. Веднъж навлезем ли в гората, на драгуните няма да им е никак лесно да ни обкръжат. Точно на това се надявам. Лошата новина е, че пътят става значително по-тесен. Ще можем да вървим само по трима или четирима души в редица. При това положение, водената от Тамас колона щеше да се разтегли на почти 4 мили дължина. За една войска, преследвана от драгуни, подобна подредба не беше никак подходяща. Фелдмаршалът изруга под нос. Загледа се в небето за момент. Не, днес нямаше да вали. Онзи път те излъгах, каза Тамас. Влора се намръщи, без да откъсва очи от тлеещи огън. Сър. В Ботфил ме попита дали имало някакви новини за Таниел. Тогава излагах. Влора понечи да заговори, но Тамас продължи, преди да е успяла да каже каквото и да е. Няколко дни преди да преминем през подземията, пристигна съобщение от Адопещ. Таниеловата дивачка се е събудила. А Таниел? За него не пишеше нищо. Но щом единият от тях е дошъл в съзнание, логично е другият да го последва. И не мисля, че това дивашко момиче е по-издръжливо от сина ми. Той ще... За момент гласът му се пречупи. Той ще се оправи. Тамас наблюдаваше Влора с крайчеца на окото си. Стори му се, че е видял сълза на лицето й. «Как е кракът ви, сър?» Попита тя. Тамас погледна към крака си. Михали го беше излекувал. Той можеше да ходи. Можеше да язди. Подяволите, Можеше и да танцува, ако поискаше. Но вътрешността на прасеца все още го наболяваше. Болката пулсираше точно на онова място, откъдето бяха извадили проклетата златна звезда от плата му. Въпреки целителната намеса на един бог, все още имаше нещо не наред с раната. Добре, сякаш нищо не е било. Все още накуцвате, отбеляза влора. Нима? Навик. Влора приседна на пети. Чувала съм, че разкъсваната тъкан не може да се възстанови сама. Нужни са и упражнения и масажи. Ако желаете. Не са ми притрябвали мълвите, които ще плъзнат заради това, че ми разтриваш крака, каза Тамас. Той се изкиска и си отдъхна, щом Влора също се засмя. Щях да кажа да накарате Олем да го стори. Сър, ще се оправя. Тамас задържа погледа си още малко върху нея. Тя вдигна очи към него, после отново се загледа в огъня. Все още не можеше да го погледне в очите. Той откри, че копне е за предишната непринуденост между двамата. При други обстоятелства Влора щеше вече да е негова снаха. Преди да замине за университета, тя единствена от войниците дръзваше да се обръща към него на малко име. Не се смущаваше да ходи с него под ръка и дори да го прегръща пред всички. Но това беше преди да преспи Сонова и Леман с колеке и Таниел да развали годежа. Тамас се изправи. Искам двамата с Андрия да продължите да ловувате. Трябва ни колкото се може повече месо. Рано или късно барутът ни ще свърши. Сър, отвърна в лора. Ще поискаш от уражейника на седма бригада. Говорех за барута на хората ни. Тамас за барабани с пръсти по колана си. Армия на поход, без каквито и да било запаси. Всичко щеше да им свърши. И то по-скоро рано, отколкото късно. Единственото им предимство се състоеше в бързината. А ето, че нуждата от събиране на храна и изтощението, предизвикано от глада, заплашваха да ги лишат от него. Ще се погрижа маговете да получават всичко необходимо, рече той. Всеки от барутните му магове струваше повече от дози на войници. Влора Кимна. Ще говоря с квартир майстора. Тя се надигна и с бързи крачки се отправи към лагера. Тамаси я изпроводи с поглед. В този момент той се чувстваше стар. Съжаляваше за толкова много неща. През следващите няколко минути глъчката се усили, защото и последните спящи се надигнаха. Отекналото ликуване подсказваше, че Олем е започнал да раздава месото. Не беше много, ала дори и един неголям и тънък къс месо беше повече от нищо. Тамас разпусна и стегна палатката си. Точно навиваше постелката си, когато Олем се завърна, понесел нещо, увито в кърваво плътнище. Аз щях да се погрижа за това, сър. Фелдмаршалът погледна към кървавото платнище и почувства как устата му се пълни с слюнка. Ти се занимаваше с по-важни неща. Аз също някога съм бил войник Олем. Известно ми е как се раздига лагер. Щом настоявате, сър. Олен приклекна край огъня и извади приготвената заострена пръчка. Подир това разгъна кървавото плътнище за да разкрие късмесо. Тамас се изправи и погледна на юг. Някъде в тази посока кезианската кавалерия приключваше с раздигането на лагера си. Навярно се надяваха да успеят да настигнат адранските бригади, преди последните да са успели да навлязат сред условната безопасност на гората. Тамас по-скоро чу. Отколкото видя галопиращия през лагера кон. Няколко мига по-късно от задържащия се все още утринен мрак изникна Гаврил, възседнал треперещ от изтощение кавалерийски кон. Тамасу лови животното за оглавника, докато Гаврил скачаше от седлото. По хълбоците на коня блестеше пяна, погледът му беше обезумял. Планинецът беше яздил здраво. 16 000, каза Гаврил над 10 000 драгуни и повече от 5 000 кирасири. Три пълни кавалерийски бригади. Велики Крезимир. Как хората на Тамас щяха да надвият толкова голяма кавалерия? На какво разстояние са? Ще успеем да достигнем гората преди тях, ако тръгнем веднага. Но още не съм говорил с хората си, пратени на север. Влора преди малко се върна от север. Намираме се на 16 мили от Юндура. Гаврил прие подадената му от Олем манерка и отпи една глътка, а с остатъка обля главата си. Тялото му изпусна пара. Няма да ни остане време да плечкосваме града. Влора каза, че мястото е изоставено. Ще изпратя на колци на мъже да огледат, но вероятно направо ще го подминем. Изоставено, казваш. Гаврил почеса обраслата си челюст. Бихме могли да се укрепим вътре. Тамас отново отправи тревожен поглед на юг. Нямаше как да види кезианската кавалерия, но му се струваше, че усеща близостта й. Може би. Оле му подаде плоска калая е на чиния с димящо парче месо. Загоряло в крайщата и сурово в средата, обаче пак е вкусно, с широка усмивка каза телохранителят. Тамас чу как стомахът му изкъркори. Месото върху чинията трябваше да е почти 1 кг. Вие с Гаврил ящете, каза Тамас. Не съм гладен. Олен повдигна вежда. Чак от тук чувам как стомахът ви ръмжи. Сър, трябва да пазите силите си. Наистина, добре съм. Гаврил посегна към месото с голи ръце. Както искаш, рече той и разкъса печеното на две. Едната половина върна обратно в чинията, а другата започна да тъпче в устата си. Измежду хапките се провикна към друг, току-що пристигнал конник. Сър, каза Олем, докато Гаврил се отдалечаваше, трябва да се храните. Вдигай хората на крак, каза Тамас. В него се надигна внезапно усещане за неотложност, едновременно с надигналия се порив на вятъра, който едва не бе отвял шапката му. Искам предната колона да е напуснала лагера до 20 минути. Продължи да гледа на юг докато Олем не се отдалечи. 16 000 вражески кавалеристи. Те щяха да смажат неговите две пехотни бригади. Хората му щяха да умрат гладни, изтощени и на чужда земя, докато врагът опожаряваше домовете им. Той не можеше да допусне подобно нещо. Той нямаше да допусне подобно нещо. Тама закрачи към най-близките палатки. Роти, провикна се фелдмаршалът. Пригответе се за тръгване. Сержант Олдрич и неговият взвод стрелци се бяха настанили в една огромна изоставена постройка на южния бряг на река Адра, недалеч от Гостанския фар. Сградата, някога служила за казарма, беше изоставена и празна, с изключение на едно особено подивяло куче. Предният вход стоеше закован и преграден с вериги, но една от многобройните странични врати беше оставена отключена. Именно през нея влезе Адамат. Прекоси два опустели плаца и достигна малката столова, където Олдрич и войниците му наблюдаваха как четирите най-малки деца на Адамат разиграват пиеса. Адамат се спря тихо на прага и не можа да сдържи усмивката си при вида на Астрид, която разсеяно играеше с тъмните си кадрици, докато се опитваше да си спомни репликите на пленената във висока кула принцеса. Ролята на злия нейм похитител се изпълняваше от единия от близнаците. Обвилите го стари чершав и явно трябваше да представляват одеждата на привилегирован. Тате! Извика зърналата го Астрит. Инспекторът се оказа връхлетян от децата, които го обсипаха с прегръдки и целувки. Той се постара да целуне всяко едно от тях, като ги назоваваше по име, с изключение на близнаците. Така и не бе свикнал да ги различава и нямаше намерение да си признава. Едва подир няколко минути боричкане на пода Адамат успя да се освободи. Той подкани мълчоганите да подновят пиесата и се присъедини към сержант Олдрич на масата въгъла. «Кафе!» – предложи сержантът, докато разсеяно дъвчеше парче тютюн, закътано в бузата му. «Бих предпочел чай, ако имате». Олдрич повика един от хората си и му заръча да донесе чай. След това навъсено погледна Адамат. «Изглеждате ужасно!» Пипнаха ви, нали? Да. Инспекторът установи, че наблюдава децата си. Те бяха прекрасни деца. Наистина бяха. Самата мисъл, че нещо можеше да ги сполети, караше кръвта му да кипне и за това той се насили да отмести поглед. Но успях да се измъкна невредим. И освен това намерих леговището на Ветас. Не мислех, че ще успеете, Олдрич повдигна чашата си с кафе в израз на почет. Смятах, че подиронова, което спретнахте на хората му в Офендейл, негодникът ще се изпарил. Адамат и Сунтя. Той не се бои от мен. Не мислят, че се бои от каквото и да било? Някога виждали ли сте парна машина? Днес тях задвижват станове, чукове, печатни преси. Адамат си припомни собствения си провал с печатницата но успя да избута тази мисъл на страна. Аха, потвърди Олдрич. Вече оборудват и кораби с тях. Именно. Е, вета се същият като тези машини. Не спира. Не мисли и не чувства. Каквато работа му възложиш, ще я свърши. Олдрич сръбна от кафето си. Почти да ти стане жал за него. Не, каза Адамат. Аз все още възнамерявам да му изтръгна сърцето с голи ръце, а аз се надявам, че ще имате тази възможност. Ще се заемаме ли с него? С колко хора разполагате? Попита Адамат, макар отлично да знаеше отговора. 15. Отвърна Олдрич. Двама да пазят децата. Петима. Петима да пазят децата. Значи 10 души. С нас двамата. 12. Не стигат. Сколко колко души разполага Ветас, че един взвод от най-добрите войници на фелдмаршала да не стига. Най-малко 60 главорези, сред които и привилегирован. Олдрич подсвирна. Ах, не мислят, че можем да направим нещо по този въпрос. Да му се не види. Благодаря, добави Дамат, тъй като пред него бе поставена чаша с чай. Инспекторът пусна две бучки захар и започна да го разбърква, за да истине по-бързо. Четохте ли вече сутрешния вестник? Не съм. Искате ли го? Ехей, някой да донесе на детектива вестник. Адамат мислено изруга. Той се надяваше да чуе, че Олдрич още не е видял заглавията. Нямаше никакво намерение да насочва вниманието му към тях. Е, какво да се прави? Спомняте ли си един привилегирован на име Бурбадор? Попита инспекторът с надеждата да смени темата. Олдрич отговори утвърдително. При това изражението на лицето му, обичайно приветливо, неочаквано стана по-предпазливо. Струва ми се, че той може да ни помогне. Борбадор беше сред най-добрите магиосници от кабалата. Саме отблъсквал атаките на кезианските магиосници при рамензит. Зная, че Тамаз го е оставил жив и го държи някъде в града. Ако успеем, не, прекъсна го Олдрич. Какво не? Привилегированият борбадор е омагиосан от повеля да убие Фелдмаршала. Това ми е известно. Самият аз го съобщих на Тамас. Какво не ви е ясно тогава? Освобождаването на магиосника би изложило Тамас на опасност. Няма да го направя. Адамат отпусна глава в ръцете си. Чувстваше, че напоследък го прави все по-често. Това е единственият ни шанс да отстраним привилегирования на лорд Ветас. Можете да се обърнете към Таниел двустрелни, каза Олдрич. Той убива привилегировани за развлечение. Пък и се носят слухове, че е в града. Във вестника пишеше, че тази сутрин е заминал за фронта. Адамато осъзна грешката си още докато думите излизаха от устата му. Значи все пак сте чели вестника. С бутуша си Олдрич придърпа плювалники под масата и се приведе над него. Имаше ли нещо? което искахте да видя. Сър провикна се един от войниците от Къмпрага. Беше съвсем млад, може би само с година или две по-голям от Адаматовия син Йосип. Сър, трябва да видите това. Той притича до Одрич и хвърли в скута му вестник. Сержантът го повдигна. Заглавието на първа страница гласеше «Бутфил Плечкосън, фелдмаршал Тамас Мъртъв». Последваха няколко минути мълчание през които Олдрич четеше статията. През цялото време младият войник остана да изчаква край масата. След като приключи, Олдрич сгъна вестника и го подада обратно на войника. Нямаше ли да ми кажете? Адамат се почувства като дете, заловено да тършува из килера. Щях. След като измислях начин да ви убедя да останете да ми помогнете. Адамат преглътна мъчително. Ето, че му предстоеше да изгуби и последната помощ, с която разполагаше, за да си върне фая. Штом Олдрич отведеше хората си, Адамат щеше да остане сам с осем деца, а съпругата и синът му все още щяха да са в ръцете на врага. «Няма какво да ме убеждавате», каза Олдрич. «Аз следвам заповед. Тамас е мой началник и стар приятел. Той ми възложи да изпълня тази задача, без значение дали самият той доживее до края на войната. И вие ще го сторите. Да, Адамат не се стърпя да не въздъхне от облегчение. Едва сега осъзна, че по челото му е избила пот и побърза да я попие с носната си кърпичка. Благодаря ви. Инспекторът замълча. Понасяте новината изненадващо спокойно. На вестниците заглавия им дай, обясни Олдрич и посочи към вестника той всъщност е смятан за мъртъв. Останал е в тила на врага заедно с 7 и 9 бригада и от тогава не е забелязван. Тези две бригади се състоят от най-коравите мъже в Адранската армия. Докато не видя трупа, ще знае, че Тамас е някъде в кес и пердаши врага. Да разбирам, че по никакъв начин не мога да ви убедя да освободите привилегирования Борбадор. Съжалявам, ще трябва да измислите нещо друго. И по-добре мислете бързо, защото ако вражеската армия достигне Адопещ, няма да можете да разчитате на помощта ми. Адамат се изправи. Ще измисля нещо. И друго, каза Олдрич. След като Тамас е смятан за мъртъв, бюрократите няма да проявяват същата склонност да ви отпускат пари. А на нас при всички положения ще ни трябват средства, я за припаси, я за подкупи така че ако имате някоя и друга скъта на крана, ще видя какво мога да направя. Отвърна Адамат. Той неохотно се сбогува с децата, тръгна към вратата. Сержантът го последва в коридора. Исках да ви кажа още нещо, каза Олдрич със снижен душе под глас. Погледна към столовата. За да ви успокоя поне малко. Не искам да се тревожите за децата си. Момчетата истински се привързаха към тях. Ако някой ни намери и дойде да търси децата, хората ми здравата ще го подредят, без да пестят усилия. Адамат се опита да възпре изникналите в крайщата на очите му сълзи. Благодаря ви, успя да промълви той. Това наистина. Наистина означава много за мен. Благодаря ви. Адамат се прибра в обежището си към един през нощта. Уморено изкачи стълбището към етажа над хазяйката – като се вслушваше в проскърцването на старите дървени стъпала под краката си. Наистина ли бяха минали пет дни, откакто се беше намирал тук за последно? Беше нощувал на пейка в парка, в приют за бедни и на стол в едно заведение през дните, след като се бе срещнал със съдържателя. Същевременно плануваше следващия си ход относно лорд Ветас. Страшно му се искаше да се изкъпе. Сусмит седеше на дивана до притворен фенер. Боксьорът вдигна поглед от пасианса пред него. Сбърчил чело. Здравата се притесних, оповести той. С въздишка Адамат затвори вратата. Надяваше се, че ще може да се наспи, преди да се занимава с усмит. Чувстваше се отвратително. Тялото го болеше, за изминалите 10 дни не беше спал като хората нито веднъж и освен това беше гладен. До сега се беше чувствал така само веднъж или два пъти в живота си, във времето, когато Мануч дойде на власт, хората бяха неспокойни и полицейските служители работеха по 18 часа на ден. Никога не си беше помислял, че отново ще се почувства така. Мислеше, че е оставил това зад гърба си. Съжалявам, рече той. Сусмит отново се върна към пасианса си. Премести една карта върху друга, а нови две махна от масата и ги остави на дивана до себе си. Изглеждаш ужасно, продължи боксьорът. Така се и чувствам. Къде си бил? Попита с усмит. Свитите му очи оглеждаха лицето на Адамат. Съдържателя ме пипна. Адамат докуца до едно кресло край канапето и се стовари в него. Неговите хора ме обработваха цяла нощ, преди да ме отведат при него. Оказа се, че цялата работа била някаква проклета грешка. Изхвърлиха ме навън с едно голо извинение. Видял си съдържателя. Тревога ли беше това в гласа на Сусмит? По-скоро бях при него. Стоях в една стая с него. Той беше зад параван. Някаква плетачка ни служеше за посредник, сякаш той самият е ням. А дама се навъси. Може би съдържателя наистина беше ням. Може би жената не беше просто мярка за сигурност, а негова преводачка. Имаме ли някаква храна? Сусмит посочи с палец една захлупена чиния край дивана. Под похлопака се криеше сандвич. Месото и сиреното се бяха постоплили, но на Адамат му се сториха най-вкусното нещо, което някога беше опитвал. С сандвич в ръка инспекторът се отпусна обратно в креслото. Докато приключваше с яденето си, Адамат почувства как малка част от силата му се връща. Изглежда, той преследва същата цел като мен – каза той между последните си хапки. Лорд Ветас му създавал неприятности. Хората на съдържателя ме прибраха само защото се оказа, че сме следили една и съща жена. Адамат облиза пръстите си. След като съдържателя е разбра, че интересите ни съвпадат, той реши да се оттегли и да ме остави да свърша работата сам, което е срамота, защото се нуждая от помощта му. Адамат изрече последните думи с повишен глас. Грабна чинията, приютявала сандвича и я запрати през стаята. Тя издранча в един ъгъл. Сусмит се облегна на дивана, пасиансът му беше забравен и се загледа в Адамат. Никога през живота си не съм искал да убия човек толкова силно, колкото Лорд Ветас, прошепна Адамат. Знам къде е, намерих леговището му. Отваря ми се възможност и с помощта на съдържателя може и да успея. А онзи просто ме изхвърля на улицата. Инспекторът пое разтреперан от дъх. Предстои ми да направя нещо много глупаво, Сусмит, и би било най-добре да не те свързват с мен. От този момент считай отношенията ни за приключени. Сусмит повдигна вежди. Аз сам ще реша това. Имам намерение да изнудвам съдържателя. Боксьорът започна да събира картите в едната си ръка. Само след секунди беше приключил и се изправи на крака. Като никога, каза Сусмит, съм съгласен с теб. Адамат затвори очи. Не винеше Сусмит, разбира се. Въпреки това обаче бе скрита надежда, че боксьорът отново ще откаже да си тръгне. Че ще остане до Адамат и ще му помогне да доведат нещата до край. Сусмит взе секото си от закачалката край вратата. Съжалявам, друже, рече той. Знаеш, че бих умрял за теб, но съдържателя не би се задоволил само с мене. Разбира се, Сусмит трябваше да мисли за семейството на брат си. Двамата стиснаха ръце. Тежките стъпки на Сусмит се спуснаха по стълбището и заглъхнаха отвъд входната врата. Адамат се отпусна в креслото и сведе глава. Сусмит беше едър и силен и в битка струваше колкото петима, ала освен това беше и негов приятел. А Адамат не можеше да си позволи да има приятели. Не е и с оглед на онова, което му предстоеше да направи. Инспекторът се вдигна мъчно на крака, колкото да намери леглото си, а после се отпусна в него, без да си прави труда да сваля дрехите си. Глава 14. Таниел разтърка очи и се опита да си спомни какво е да спиш. Пет пъти в рамките на три дни се сблъскваше с противника на боевата линия. Пет пъти отстъпваше последен от насипите когато натискът на врага станеше неудържим. Пет пъти му се налагаше да крачи назад сред телата на мъртви и ранени, в бесен, че за пореден път оставяха предните си редици да паднат под кезианската атака. Колко още можеха да отстъпват, преди армията да се превърне в нищо повече от мъртви и ранени. Спря се, за да погледне на юг. С всеки изминал ден разстоянието между тях и Бутфил нарастваше. Предната линия или по-точно онова, което беше представлявало предната линия до преди половин час, се намираше на четвърт миля от тях, все още обгърната в барутен дим. Кезианските войници вече сриваха насипите и отнасяха мъртвите си. Приключилият току-що сблъсък бе протекал особено неблагоприятно за силите на Адро. Неопитните пехотинци от 17-та бригада побягнаха преждевременно, много преди сигнала за отстъпление. Таниел се почуди дали е останал и едничък човек, останал невредим след тази бъркотия. Стенанията на ранените, долитащи от към походните лазарети, караха кожата му да настръхва. Той завари Капоел да седи до огнището край палатката им. В тренчена в девойката разсеяно чопляше ногтите си, свърха на една от дългите си игли. Над пламъците кипеше котле с вода. Тя погледна към Таниел за момент и отново се загледа в пламъците. Барутният мак се тръщна на земята до нея. Цялото тяло го болеше. Покриваха го безчет синини и рани. Един особено костелив пазител едва не му видя сметката. Пресният разрез от страни на корема му свидетелстваше за сблъсъка. Капоел се изправи безшумно, премести се зад него и започна да свлича куртката му. Натаниел не му харесваше тя да го съблича, Харесваше му, но вече и сам дочуваше някои от офицерите да мърморят за неблагопристойността на техните отношения. Само, че тази вечер се чувстваше прекалено изтощен, за да се възпротиви. Тя разкопча ризата му и започна да почиства шията и гърдите му с потопена в гореща вода кърпа. Таниел се отпусна на хълбук, за да я остави да зашие раната върху стомаха му. Макар и стиснал зъби, той потрепваше при всеки бод. Пола, заговори той, докато лежеше. Спомнеш ли си нещо за намерението на Тамас да открие школа за барутни магове в Адопещ? Тя почука леко с два пръста по ръката му. Да. Струва ми се, че Сабон отговаряше за училището. Интересно дали той е все още в столицата. Не бих отказал помощта му. Таниел се умисли. Отново виждаше пред себе си усмивката на Сабон, блеснала на фона на смугла кожа. Сабон беше единственият човек, в чиято дума Тамас се вслушваше. Той беше научил Таниел да стреля. Добър войник и добър човек. По дяволите трябваше да попитам Рикар. Дори и ако Сабон е с Тамас, в Адопещ все трябва да е останал някой друг барутен мак. Имаме нужда от тях на фронта. Капоел приключи с зашиването и Таниел се изправи на крака. Ризата му чернееше, вкоравена от засъхналата кръв миришеше на кланица. Той я остави на земята. Капоел щеше да намери някой, който да му я изпаре. Таниел измъкна резервната си риза и я нахлузи. Палатката му се намираше в близост до един от склоновете, които обгръщаха суркови проход. Това означаваше, че му се налага да спи върху наклон, но също така му позволяваше да вижда голяма част от долината. В момента гледаше към лагера на крилете на Адом. Наемниците се намираха по-близо до фронта от адранците в източния край на долината до сами реката. Според докладите наемниците удържаха позициите си всеки ден, но бяха принудени да отстъпват заедно с редовните адрански войски, за да не бъдат обкръжени от врага. Ако Тамас беше тук, щеше да побесне хора, които се сражаваха срещу заплащане, да се представят по-добре от редовната адранска войска. Двама от наемническите бригадни генерали бяха напуснали лагера си и вървяха към огромната синьо-бяла штабна палатка в задната част на Адранската армия. Неколци на други офицери също напредваха в тази посока. Явно предстояше съвещание. Ако Тамас беше тук, Таниел също щеше да присъства, но в негово отсъствие много неща се бяха променили. Недалеч от штабната палатка се намираше столовата. В повечето армии за приготвянето на храната отговаряха избрани сред войниците готвачи, делени по роти или взводове. Тук, на фронта за прехраната се грижеше един единствен готвач или поне така твърдяха слуховете. Михали, неговото едро, шишкаво тяло веднага се забелязваше сред огньовете. Той не спираше да обхожда помощничките си и да дава напътствия. Таниел се наваси. Кой беше този мъж, който се представяше за Бог. Таниел бе виждал лицето на Бог, Крезимир, и го беше прострелял в окото. Виж, Крезимир приличаше на Бог. За разлика от Михали, Таниел взе куртката си и заслиза към штабната палатка. Войниците сякаш го наблюдаваха навсякъде, където идеше. Някои от тях повдигаха почтително фуражки. Някои отдаваха чест. Някои просто се взираха в него, докато ги подминаваше. При всички случаи на Таниел не му се нравеше това внимание. Нима за тях той представляваше някаква атракция. През всички тези изминали години се бе чувствал като у дома си във войската, ала сега, в отсъствието на Тамас и барутните магове, се чувстваше изолиран и чужд. Как ли изглеждаше в техните очи? Миришеше като задната уличка на касапница и вероятно не изглеждаше по-добре. Покриваха го плитки и не толкова плитки рани, Тъмните му коси бяха опърлени от барут на експлозия от вчера, а лицето му тъмнееше от мръсотия и синини. Той самият се чудеше какво е. В пет ожесточени, кървави сражения се бе отървал без сериозни наранявания. За изминалите два дни го бяха ожулили седем куршума. И поне шест пъти се отърва на косъм от вражи щик. Възможно ли беше да е просто толкова бърз? Или ставаше дума за нещо друго? Подобен късмет просто не се проявяваше. Беше необичайно. Така ли беше било и в Атраста? Не, никога не беше участвал в толкова ожесточен сблъсък. Таниел си спомни как откъсва ребро на пазителя в Адопещ и се зачуди дали имаше някаква връзка между тогавашния му късмет и новопридобитата му сила. Вече се намираше пред штабната палатка. Без да обърне внимание на постовия, започнал да протестира, Таниел прекрачи отвъд плътнището. Завари палатката препълнена. Вътре стояха близо 20 офицери, всички наемнически генерали и адранските висши офицери. Ехтяха разпалени гласове, размахваха се и умруци. Таниел се вмъкна по-навътре, опитвайки се да улови нишката на разговора. Забелязал познато лице сред тълпата, той се насочи към него. Полковник Етан беше с 10 години по-възрастен от него. Беше висок мъж, с широки плещи и кестенява, късо подстригана коса над плоско, грозно лице. Не, че някой би дръзнал да му каже, че е грозен. Гренадирите от 12-та бригада бяха най-едрите и най-силни бойци в Адранската армия и ако някой кажеше и една дума против полковника им, щеше да му се наложи да се изправи пред всички 2000 от тях. «Какво става?» – прошепна Таниел. Полковникът му хвърли бърз поглед. Говорят за. Етан се загледа в него. Таниел, ямите да ме глътнат, чух, че си се върнал при нас, обаче не вярвах. Къде беше? По-късно ще ти разправям, отвърна Таниел. За какво спорят? Приветствената усмивка на Етан посърна. Пристигнал вестоносец от Кес. Настоява ли да се предадем? Е, и. И сумтя Таниел. Няма какво да се спори. Няма да се предадем. И аз мисля така, но някои от горните не са на това мнение. Нещо ги е оплашило. Естествено, че са оплашени. Та те отстъпват от всяка битка. Ако удържим едно едничко настъпление, ще смажем тези кезиански негодници. Не става дума за това, отвърна Етан. Кезианците твърдят, че разполагат с крезимир на тяхна страна. И то не е просто в преносен, а и в буквален смисъл. Бил се намирал в лагера им. Таниел почувства как цялото му тяло истина. И изруга. Добре ли си? Не изглеждаш добре. Крезимир няма как да е в лагера им. Аз самият го убих. Сега Етан го наблюдаваше особено внимателно. Ти си го убил. Чух някакви невероятни слухове за битка на върха на планината, преди тя да падне. Но ти. Да, каза Таниел. Прострелях го в окото и в сърцето. Видях как рухва сред собствената си божествена кръв. Генерал Кет! развика се Етан. Генерал Кет! Той сграбчи Таниел над и започна да си проправя път сред събраните офицери. Всички се заблъскаха да му направят място. Никой не можеше да устои на натиска на огромния гренадир. Недей, Етан! възпротиви се Таниел. Етан го изведе в средата на помещението, където двадесетина на възени лица нетърпеливо се взираха в тях. Разкажи им каквото каза на мен, обърна се Етан към Таниел. В този момент барутният мак имаше още по-големи основания да се срамува от окървавените, разпрани дрехи и немитото си лице. Стаята като че ли, леко се въртеше, а въздухът беше топъл и задушен. Таниел прочисти гърло. Крезимир е мъртъв. Аз го убих. Последвалата какофония от гласове, долитащи от всички страни, се вряза болезнено в главата му, по-силно от мускетен залп. Танял се огледа в търсене на някой, който да го подкрепи. Сред множеството зърна генерал Кет, но тя определено не попадаше сред съюзниците му. Къде ли беше генерал Хиланска? Оставете го да продължи. Изкрещя женски глас. Той принадлежеше на бригаден генерал Абракс от крилете на Адом. Беше 10 години по-млада от бащата на Таниел, с два пъти по-строго лице и късо подстригана до ушите коса. Униформата й беше бяла с червено и златно по кантовете. Генерал Кет се възползва от настъпилата тишина, за да отправи насмешлива усмивка към Таниел. Невъзможно е да се убие Бог. Аз го сторих, възрази Таниел. С очите си видях как умира. Застрелях го с два омагиосани куршума. Видях как попаднаха в целта. Видях как той рухва. Бях в планината, когато тя започна да се срива. Нима! Настоя Кет. Тогава как успяхте да слезете? Таниел понечи да отвърне, но замълча. Как наистина беше слязал? За последно помнеше как прегръща за шеметената капуел в опит да я предпази от срутващите се отломки. Така си и мислех продължи генерал Кет. Барутът ви е размътил мозъка. Той е герой, генерале, възрази полковник Етан. Дори героите понякога си губят ума. Полиция. Изведете го. Един капитан няма място на това съвещание. Някой изблъска Таниел на страна и той чу нечи глас да казва Крезимир бил при тях. Що за глупости? Аз го видях. Всичко притихна. Таниел познаваше този глас. Генерал Хиланска. Хиланска седеше, докато всички останали бяха прави. Носеше парадната си униформа, обкичена с десетки медали, спрясно колоса на яка. Празният ляв ръкав стоеше прикрепен към гърдите. Генералът изглеждаше изтощен. Едрото му тяло беше провиснало от ръба на стола. Лицето му беше изопнато от умора. Боботещият, Равномерен глас на Хиланска продължи. Всички вие го видяхте на сутрешните преговори. Той беше там, проклети глупаци, а вие не му обърнахте внимание. Беше мъжът отзад, който мълчеше. Носеше златна маска с отвор само за едното око. Ако някой от вас си беше направил труда да слуша, привилегированите от крилете на Адом казаха, че той направо смърдял на магия, магия по-силна от всичко, което някога са виждали. Бил е обикновен привилегирован, каза Кет. А не Бог. Киланска се изправи бавно на крака. Наречи ме Лут, Кет. Предизвиквам те. Тамас вярваше, че Крезимир се е завърнал. Вярваше, че Таниел го е оцелил. Ала куршумите не са били фатални. Все пак Крезимир е Бог. Кет наблюдаваше Хиланска много внимателно. И все пак Тамас отведе седма и девета в тила на врага, с което ги обрече. Той не е мъртъв, намеси се Таниел, усещайки как кипва. Кет се обърна срещу него. Казва Сополанкото на мъртвия ни фелдмаршал. Сополанко! Причернямо му. Аз убих стотици. През изминалите два дни едва ли не са собствени сили удържам пристъпа на врага. Чувствам се сякаш съм единственият който иска да спечели тази война. А вие ме наричате Сополанко. Кет плюв в краката му. Мислиш, че всички заслуги са твои, ама че самочувствие. Само защото си се пръкнал от слабините на Тамас, не означава, че си наследил и умението му, момче. Таниел не можеше да мисли. За това ли се беше сражавал всеки ден на фронта? Обзе го гняв. Ще те убия, кучко малумна. Той вече напрягаше мускули за скок, когато нещо го удари по главата. Таниел залитна и понечи да се хвърли към нея. Нечи ръце го сграбчиха и го задърпаха на страна. Нов удар се стовари върху главата му. Макар да се мяташе и да крещеше, беше изведен от палатката. Таниел чу той гласа на полковник Етан. Таниел, успокой се, моля те, едва видът на насочените към лицето му пики накара Таниел да се опомни. Израженията на военните полицаи, сграбчили дръжките на тези оръжия, показваха, че ще го надупчат целия за един миг. «Достатъчно», каза Етан и изблъска в страни една от пиките. Той успя да накара полицаите да се отдръпнат на няколко крачки. След като яростта му бе отминала, Таниел се чувстваше слаб и измръзнал. Тялото му трепереше. Наистина ли беше наругал генерал Кет пред очите на всички висши офицери? Какво го прихващаше? Да не би да ти е омръзнал животът? Остро попита Етан. Чух слухове, че през последните дни на фронта се бил появил някакъв баротен мак, който се хвърлял към враговете, сякаш искал да умре. Изобщо не си бях помислил, че може да си ти. Ще извадиш късмет, ако се отървеш само с бичуване. Да се нахвърлиш на генерал Кет. Не мога да повярвам. Таниел присви колене до гърдите си и се опита да овладее треперенето си. Приключи ли? Защо се тресеше така неудържимо? Това го плашеше много повече от сблъсъците с Пазителите. Може би тялото му още копнееше за Мала. Или за Барут. Таниел. Етан се взираше в него. В погледа му личеше искрена тревога. Ти ме влачи няколко крачки по си, преди да успея да те ударя по главата. Повалял съм два пъти поедри от теб хора с този удар, а трябваше да го направя три пъти, преди дори само да те зашеметя. Мамка му, аз самият съм два пъти поедър от теб. Знам, че барутните магове са силни, но... Ще поема цялата вина за случилото се, отвърна Таниел. Да се надяваме, че няма да те държат отговорен. Не се тревожа за себе си. Капитане! Двамата повдигнаха очи. Край тях стоеше генерал Хиланска. От военните полицаи нямаше и следа. Полковник, бих искал да разговарям с капитана на саме, ако обичате. Етан ги остави, а Таниел се изправи бавно на крака. Не беше сигурен, че ще успее да се задържи, но със сигурност знаеше, че насреща му стои единственият му съюзник в целия лагер. Сър, той се улюля и се спъна. Киланска го задържа с единствената си ръка. Кет иска главата ти, каза генералът. Мога да си представя. Знаеш ли, продължи ветеранът, в отсъствието на Тамас барутните магове нямат голям престиж. Някой от висшите офицери успешно са си внушили, че никога не ви е имало. Таниел облегна глава назад и повдигна очи към смрачаващото се небе. Първите звезди вече проблясваха, а луната сияеше ярко на източния хоризонт. Вярвате ли, че е мъртъв? Хиланска закрачи, с което принуди Танял да го последва с несигурната си походка. Поне ръцете му вече трепереха по-слабо. Не ми се иска да вярвам, отвърна Хиланска. Никой не иска, без значение как се държат някои. Всички обичахме баща ти. Той беше ненадминат стратег. Ала изгубихме всякаква връзка. Вече трета седмица не сме получавали никакви вести от шпионите си сред кезианската войска. Налага се да приемем фактите. Тамас най-вероятно е мъртъв. А ако Тамас беше мъртъв, същото се отнасяше и за Влора, Сабон и всички останали магове от Барутната кабала, както и за седма и девета бригада. Сърцето на Таниел се сви. Не се насълзи. Нямаше да пролива сълзи за Тамас. Но това, че си е отишъл завинаги. А Крезимир, каквото и да си му причинил, е оцелял. А този, Михали, богоготвачът, хиланска свира мене. Баща ти смяташе, че той наистина е прероденият Адом. А вие? Нямам доказателства нито да потвърдя, нито да отхвърля твърдението. Гозбите му са великолепни. Смята се, че между него и Крезимир съществува някакво споразумение. Договорили са се да оставят смъртните сами да изясняват недоразуменията си, каза Хиланска и плю. Никак не ми се нрави идеята, че служим за пешки в някаква космическа битка. На мен също, отвърна Таниел. Главата му започваше да се прояснява. Вече не му се виеше свят. Какво може да ми причини Кет? Тя е генерал, а ти си капитан. Цяла стая офицери току-що видяха как се опитваш да я убиеш. Нямаше да я убия. Освен това не съм прост капитан, аз съм барутен мак. Киланска кимна. Зная, Тамас те държеше извън военната иерархия. И ако беше тук, щеше да ти се размине. Кет е добър генерал, но има ограничена визия за нещата. Тамас знаеше това. Ала без него ти си един обикновен капитан. По чия заповед непрекъснато отстъпваме от позициите си. Хиланска спря и се извърна към него. По моя, ваша, Таниел трябваше да се сдържи да не отстъпи крачка назад. Хиланска бащински отпусна ръка върху рамото му. Няма как да устоим на натиска им, обясни той. Преди твоята поява по никакъв начин не можехме да се противопоставим на черните пазители. Те се врязваха в пехотата ни като вълци сред стадо. По-бързи и по-силни са от обикновените пазители, а в близост до тях Барутът отказва да се възпламени. Дори с твоята помощ не можем да удържим. Ами с магия? Крилете имат привилегировани. Черните пазители не се влияят от магията им, което е озадачаващо. Не мога да си представя, че кезианската кабала ще създаде нещо, което да не може да контролира. Таниел се замисли над чутото. Умът му отново започваше да работи. Това беше добър знак. Яроста се превръщаше в далечен спомен. Може би тези пазители не са били създадени от Кез. Какво искаш да кажеш? До този момент не бяхме виждали Барутен Мак превърнат в пазител. Може би е дело на Крезимир. Може би остатъкът от кезианската кабала няма право на глас по този въпрос. Звучи логично. Хиланска го наблюдава известно време. Къде нощуваш? Таниел изви очи към планинския склон. В една войнишка палатка там горе. Ще ти намеря истинска стая. Имаш нужда от почивка. Потърсиме след час. Все ще съм уредил нещо. Сега обаче трябва да убедя Кет да не те окачва на бесилката. Таниеловият пулс най-сетне се бе успокоил. Той се чувстваше отмалял. Благодаря ви, генерале! Хиланска спря и отново се извърна към него. Над десетина квартир майстори отхвърлиха молбата ми за повече барут. Всички твърдят, че запасите ни не достигат и че от штаба определят дажбите. Наистина ли има недостиг? Таниел си спомни разговора си с Рикар Тамблар. Профсъюзният ръководител бе споменал, че поръчките за барут от фронта били необичайно високи. Ситуацията не е чак толкова лоша, тихо отвърна Хиланска. Ще се погрижа да получиш необходимото. Има ли нещо друго? Да, колебливо каза Таниел. Не беше сигурен, че иска да знае отговора на този въпрос. В Адопешто станали ли са някакви барутни магове? Знам, че по нареждане на Тамас вече протичаше обучение на нови. Всички заминаха с него, дори и обучаемите. Хиляди ями. Надявах се, че Сабон все още е някъде там. Лицето на Хиланска помръкна и той изпусна лека въздишка. Значи не си чул? Какво да съм чул? Сабон е мъртъв, момчето ми. Преди около месец беше прострелян в главата от въздушна пушка. Генералът потупа Таниел по рамото и потъна в сумрака. Трябваше да изминат няколко секунди, преди Таниел да успее да поеме нов, накъсан дъх. Той отново се загледа в небето. От светлината на деня оставаше единствено тънка ивица над западните върхове. Небето над него представляваше одеяло с изкрящи на тъмно синия му фон звезди. Сабон мъртъв. Неговият ментор. Неговият учител. Това несъмнено трябваше да е покъртило Тамас. Може би достатъчно, за да го тласне към грешки. Штом Сабон беше мъртъв, тогава може би същото се отнасяше и за Тамас. Нима Таниел оставаше последният барутен мак в цял Адро. Така изглеждаше. Адранската войска отстъпваше ежедневно. Крезимир беше жив и изискваше от тях да се предадат. Какво можеше да стори Таниел? Да се бие. Единственият възможен отговор. Глава 15. Тамас стоеше изправен в стремената и наблюдаваше през далекогледа как вражеските разузнавачи прекосяват и последния хребет, който делеше кезианската кавалерия от двете адрански пехотни бригади. Подир още няколко секунди оглеждане, фелдмаршалът се отпусна в седлото си и подаде далеко гледа на Олем. Приблизително две трети от хората ни ще са навлезли в гората, когато врагът ни достигне. Зад него, над планините се издигаше Юндорийската гора. Прерините земи около леса бяха изсечени още преди век, ала самата Юндора представляваше барикада от дървета – защитена с кралски декрет и обявена за национално богатство на Кес. Местността тук рязко се променяше. Хълмовете на прерията преливаха в остри планински хребети, които се виеха като могъщи стари корени към кихлибарената шир. Тамас подозираше, че кезианците са обявили гората за национално богатство не толкова заради затрудненията по изсичането й, колкото заради слабостта на краля към лува. Той пришпори коня си и препусна обратно, за да настигне края на колоната. Хората му напредваха с по-бавен от обичайния си ход, защото другарите им, до този момент вървели в редици по шестима, сега поемаха по четирима заради стесняващия се горски път. Полковник Арбър, приветства Тамас, достигнал ариергарда. По армейските стандарти полковник Арбър беше древен. Той беше с 10 години по-възрастен от Тамас и отдавна беше изгубил голяма част от слуха и всичките си зъби. Въпреки годините си, можеше да върви, да се бие и да пие като 30 годишен, факт, който Арбър приписваше на непоклатимия си режим от чаша вино и скъпа пора предилягане. Полковникът крачеше в самите крайни редици на колоната, окачил пушката си на рамо като най-обикновен войник. На колана му се поклащаше кавалерийска сабя. Войниците от първи батальон на седма бригада попадаха сред най-добрите хора на Тамас. Не случайно именно те съставяха Ариергарда. Да, отвърна полковникът. Да беше въседнал кон. Тамас трябваше почти да крещи, за да е сигурен, че полковникът ще го чуе. Полковникът размърда челюст и извади изкуствените си ченета. Не върви, отвърна той задницата ми не търпи седло. Пък и нали конете ни трябват за разузнаване. Сър. При това Арбър хвърли многозначителен поглед към конете на Тамас и Олем. След пет на десетина минути ще си имаме компания, каза Тамас. Ще се натъкнат първо на вас. Искам да се оттегляте в движение. Равномерно и спокойно. Арбър прочисти гърло и изплю дълга и гъста храчка. Батальон, провикна се той сред предните редици някакъв капитан подскочи сепнато. Служи щиковете. Заеми формация за непрекъсната стрелба. Пъзлювци след 10 минути. Сержантите предадоха нареждането по протежение на колоната, макар че поне половината бригада трябваше да ги е чула. Арбар отри изкуствените ченета в куртката си и ги прибра в задния си джоб. Не искам да се щупят в предстоящата битка. Намигна той на Тамас. Аха, Фелдмаршалът пришпори коня си по посока на Барутните магове, които маршируваха по-напред. Зад него батальонът на Арбър се разгръщаше сред прерията в широка дъга. Сър. Андрия отдаде чест, когато Тамас се изравни с кабалистите. Още пътима магове се събраха около него. Всички бяха прекарали нощта в разузнаване и лов, за което свидетелстваха турбичките под очите им. Миризмата на Барут ги обгръщаше като облак. Фелдмаршалът поел споредно с тях. Кезианският авангард е зад онзи хълм. Около 1200 драгуни, приближаващи бързо. Ще ги отблъснем ли? Попита Андрия с обичайното си жадно изражение, щом станеше дума за проливането на кезианска кръв. Не, каза Тамас. Авангардът им разполага с около час преднина пред останалите. За нас е по-важно до тогава да достигнем гората. Не се притеснявай, додаде той, забелязал разочарованието на Андрия. Няма да мине без убийства. Фелдмаршалът огледа бойното поле, защото пътят беше именно това. Нямаше съмнение, че в следващия час ще бъде пролята първата кръв. Преценяващият му взор обхвана разположението на дърветата и особеностите на терена, преди да се насочи към каменните стени на изоставения град Юндора. При други обстоятелства – Оставили му малко повече време за подготовка, било то ден или дори няколко часа, Фелдмаршалът щеше да успее да подготви капан, който да види сметката на вражеския преден отряд. Но в настоящата ситуация трябваше да изтегли хората си в леса. Той посочи към мястото, където гората рязко се издигаше от прерията. Андрия, искам да разположиш хората си на стотина крачки от дърветата. Влора. Вие заемете позиция върху ето онези скали. Той посочи на север. Щом врагът влезе в обсек, целете се в конете отпред. Опитайте се да спънете цялата колона. Когато се разгърнат за атака, убийте офицерите. Свободни сте. Барутните магове се пръснаха. Само след минути щяха да са заели позиции, готови за стрелба. Това щеше да спечели на бригадите му още няколко минути. Тамас разполагаше стрелците си по високи места, което им осигуряваше предимство, ала пред гората участъкът от пътя преминаваше в широко дере. Теренът щеше да облагодетелства врага. Войниците от 4-ти батальон на 7 бригада вече бяха заели позиции за стрелба в края на гората. При нужда те щяха да прикрият другарите си от първи батальон. Тамас насочи коня си на северо-запад към леса и слезе от седлото смачка барутен заряд между пръстите си и насипа част от пръха върху езика си. Веднага почувства как барутният транс го обзема. Карабина, нареди той. Олем, през цялото време намирал се неотлъчно до него, му подада заредена карабина. Тама се смъкна на коляно. Карабината беше късоцевна пушка, с която можеше да се стреля и да се презарежда по-лесно по време на езда, отколкото дългоцевната. Въпреки това, най-добре беше да се стреля от твърда земя. Вместо приклад, който да я държи стабилно, към дулото бе прикрепена метална дръжка. Тамас стисна оръжието и се прицели към хоризонта. Първите вражески разузнавачи вече приближаваха. Стандартната екипировка на кезианските драгуни включваше карабина, пистолет и дълга сабя. По-възрастните пълководци ги използваха като придвижваща се с коне пехота. Те яздеха, но в битка влизаха спешени. По-младите офицери си служиха с тях като лека кавалерия. В настоящите обстоятелства щяха най-напред да изпразнят карабините си, сетне пистолетите, след което да препуснат в атака с надеждата да разбият ариергарда на Тамас. Фелдмаршалът бе готов да заложи коня си на това. Не след дълго и самият кезиански авангард се показа над хълма. Тамас издиша бавно и леко коригира прицела си. Драгуните се намираха на повече от миля, все още напредващи по четирима фредица. Декоративните гриви върху шлемовете им се развяваха под устрема им. Някъде от лявата си страна, Тамаз до чупукота на пушка, Андрия беше възпроизвел първия си изстрел. Последвалите мигове се проточиха, изпълнени със стрелба. Първият драгун залитна. Конят под него се сгърчи конвулсивно и рухна. Последва го втори, сетне трети. Те се строполяваха на пътя сред облак прах. Конете непосредствено зад предната линия се спънаха и много от тях паднаха, като се премятаха и биваха стъпквани под копитата на собствените си другари. На не му трябваше да чуват свиленето на конете, за да ехти то в главата му. Несъмнено драгуните знаеха, че той разполага с барутните си магове и въпреки това напредваха в сгъстени редици. Що за глупава грешка! трябваше да са взели мерки. Но пък от друга страна, малцина биха седнали да се опасяват от куршуми, когато врагът едва се вижда на хоризонта. Фелдмаршалът дръпна с пусъка. Няколко секунди по-късно куршумът му потъна в конско око. Животното се сгърчи и падна. Ездачът изхвърча от седлото и се стовари върху пътя, струшавайки врата си. Тамас подаде на Олем карабината и взе друга, заредена. Кезианската колона се разгърна извън пътя, разширявайки формацията си. Над хълма изникваха още драгуни. Тамасовият възторг, зародил се при вида на първите дозина повалени, бързо се стопи. Насреща му напредваха още 1200. Покосяването на неколцината в челото на колоната едва ли можеше да се смята за победа. Той започна да претърсва с поглед драгунските редици, дирейки да зърне офицерския полети. Почти веднага намери търсеното и подпря карабината на рамото си. Вдиша дълбоко. Издиша. И дръпна с пусъка. Куршумът се вряза в гърлото на младия офицер. Той падна от седлото, а Тамаз вече подбираше следващата си цел. През следващите няколко минути неговите барутни магове сами подбираха мишените си. Почти всеки куршум намираше целта си. Вражеският авангард неумолимо стопяваше разстоянието. Най-добре се върнете на коня, сър, обади се Олем без следа от нервност в гласа. По заеманата от драгуните формация, Тамас разпозна намеренията им. Те се разгръщаха на източната страна на пътя в колони по шестима. Щяха да ударят във фланг първи батальон, за да го изтласкат в страни от потенциалната закрила на стените на Юндора. Щяха да нанесат бърз и съсредоточен удар, подир който мигновено да се оттеглят извън обхвата на мускетите. Щяха да заемат позиция зад стените на Юндура, прикривайки се от барутните магове, а сетне щяха да връхлетят върху фланга на колоната. Тамас видя как драгуните повдигат карабини. Той се метна на седлото и почисти дулото на своята. Не изпускай стената от очи, обърна се той към Олем. Да вървим! Воденият от Арбър първи батальон забавяше ход. Половината от тях неочаквано спряха извърнаха се назад и коленичиха за стрелба. Тамас чувика на полковника за стрелба и във въздуха се издигна облак дим. Повече от 50 драгуни бяха покосени. Адранските войници скочиха на крака и възобновиха хода си, като презареждаха вървешком. Тамас препусна към тях и изтегли закривената си кавалерийска сабя. Драгуните отвърнаха със собствен залп, оставяйки своите облаци барут да се стелят зад тях. Редицата от пехотинци се улюля. Някои рухнаха, други закоцукаха, викащи за помощ. Нито един не се отдели от формацията, за да се погрижи за ранените. Бяха добре обучени. Драгуните прибираха карабините в седлата си. Извадиха пистолети и се прицелиха. Пред последната редица на адранските бойци се обърна, приклекна и стреля. Над конниците отново се издигна барутния облак от ответната стрелба. Само след секунди те вече изхвъркваха от него, изтеглили саби, готови да връхлетят. Хората от първи батальон се извърнаха да ги пресрещнат. Прикрепените към мускетите щикове придаваха на оръжията дължината на пики. Тамас изруга. Формацията им беше твърде разредена. Драгуните ги връхлетяха. Разнесоха се писъци на коне, щом животните се нанизаха на щиковете. Ездачите им падаха на земята а дранските войници биваха посичени през гърлата и лицата отправи кавалерийски мечове. Линиите на пехота и кавалерия се сблъскаха, изчезващи в кървава бъркотия. Тамас се приведе към шията на коня си, изисквайки още бързина от него. Олен препускаше до него. От другата страна на бойното поле, където старите стени на Юндора заобикаляха някакъв хълм, изникна друга кавалерия. Предвождаше я Гаврил. 200 кирасири в тъмносините панталони и алените мундири на адранската тежка кавалерия се понесоха през прерията, точно когато парцаливите останки от кезиански драгуни се оттегляха от мястото на сблъсъка си с първия батальон. Макар и все още тройно по-малко на брой, кирасирите на Гаврил връхлетяха върху драгуните с силата на артилерийски снаряд. Към последвалия оглушителен сблъсък се прибавиха отчаяните викове на драгуните, които не бяха очаквали появата на противник от към фланга им. Някъде от сърцевината на неразборията прозвуча отчаяният сигнал за отстъпление на кезианска тръба. Миг по-късно самият Тамас се хвърли в битката. Той замахна с кавалерийската си сабя и чисто преряза сънната артерия на вражески драгун. Завъртя се в седлото и на косъм пресрещна удара на втори драгун. Той се протегна със сетивата си и взриви барутен фишек – който драгунът съхраняваше в джоба на куртката си. Веднага след това пришпори коня си напред в търсене на нова мишена. Останалото от авангарда на драгуните вече препускаше обратно по пътя, бягайки към бригадите си. Хората на Тамаз заликуваха. Радостните викове, подети от първи батальон, се предадоха по колоната към войниците от девета бригада, които вече бяха достигнали укритието на леса докато конят на Тамас подбираше пътя си през труповете на мъже и коне по посока на Гаврил, той успя да си поеме дъх. «Няма да преследваме», – извика фелдмаршалът към Гаврил. Мъжът кимна и предаде нареждането на кирасирите си. «Основната сила на кавалерията им ще пристигне до час», – продължи задъхано Тамас. Сърцето му все още биеше припряно, барутният дим глождаше очите му и му напомняше, че вече е възрастен човек. Гаврил приближи коня си до неговия и попита тихо. Какво ще правим с мъртвите и ранените? Тамас огледа поле сражението. Имаше поне хиляда ранени и убити, общо и от двете страни. Отеглилите се драгуни надали наброяваха повече от 300. Фелдмаршалът обаче нямаше как да вземе ранените със себе си. Арбър, каза Тамас, търсещ поглед. Олем, намери Арбър. Много скоро възрастният полковник стоеше до него. Имаше пресен разрез на бузата си и барутни изгаряния по ръкавите. Виждаше се, че и самият той е влязал в битка. Сър, какво е състоянието на първи батальон? Още шаваме, сър. Хубаво ги подредихме. Още не мога да дам точна бройка, но да съм изгубил не повече от 200 души. 200 души от най-добрия батальон на Тамас почти една четвърт от състава му. Победата срещу близо 1200 драгуни си оставаше впечатляваща, но Тамас не можеше да си позволи да загуби и едничък войник, камо ли 200 от най-елитните си бойци. Събери ранените си и ги изпрати напред. Обарете от бойното поле всичко, което може да е от полза. Разрешавате ли да доубием повалените коне, сър? Поинтересува се Арбър. Месото ни е нужно. Да, Погрижете се да погребете погиналите си другари по войнишки. Иска ми се да имахме повече време, но възнамерявам по времето, когато същинските сили на врага пристигнат, вече да сме навлезли в гората. Арбър кимна отсечено и веднага започна да дава нареждания на хората си. Какво е това фронтово погребение, сър? Поинтересува се Олем. Така правехме по време на походите в Гурла когато не ни оставаше време да погребем мъртвите си другари, загръщахме телата им в собствените им палатки, надписвахме ги и се надявахме, че врагът ще прояви достатъчно благоприличие и ще ги погребе по подобаващия им начин. Тамас въздъхна. Не харесваше този тип погребение. Мъртвите заслужаваха повече уважение. А те? Какво? Погребваха ли ги по подобаващия начин, сър? В четири от пет пъти не. Оставяха телата да се разлагат в горландския пек. Тамас се спусна от седлото и се приведе на транен адрански войник. Пехотинецът се взираше в небето, стиснал зъби. Коляното му беше кървава пихтия. Единствен поглед стигаше на Тамас да разбере, че най-вероятно ще се наложи кракът да се ампутира. А междувременно войникът трябваше да бъде преместен, но как – Фелдмаршалът извади ножа си и протегна дръжката към ранения. Захапи, каза му. Така няма да боли толкова. Олем прати на колцина от момчетата да огледат града. Може би ще намерят няколко изоставени коли. Гавриле, кажи на хората си да уловят оцелелите кезиански коне. Може да ни потрябват. Той се загледа към южния хоризонт. Съвсем скоро 15 000 кавалеристи щяха да изникнат над хребета на хълма. На Адамат му бяха нужни 4 дни търсене и над хиляда крана подкупи, преди да открие мястото, където фелдмаршал Тамас държеше Бурбадор, единственият оцелял привилегирован от някогашната дранска кабала. Имаше ирония във факта, че инспекторът използваше парите на фелдмаршала, за да неутрализира собственото му нареждане. До него стоеше полковник Варундиш. Тя беше интелигентно изглеждаща жена, прехвърлила 50-те от деливански происход. Черната и кожа изглеждаше като продължение на изрядната тъмносиния униформа, а черната и права коса беше вързана на опашка. Той е тук? Попита Адамат. Да, отвърна тя. Двамата се намираха в най-северната част на столицата, на място, където редиците къщи неочаквано отстъпваха пред земеделски земи. Тукашните улици не воняха на сажди и изпражнения. Наоколо почти не се виждаха нито фабрики, нито хора. Не е лошо място за живеене. Ако Адамат доживееше да се пенсионира, може би той и семейството му можеха да се преместят тук. Варундиш кимна към имението под тях. Градината имаше занамарен вид, повечето прозорци бяха строшени, а по стените личаха нанесени щети. Личеше, че и този дом е бил оплечкосан от войниците на Тамас и Сетне – след екзекутирането на предишния му собственик, бе станал общо достъпен за хората. Адамат последва Варундиш по нанадолнището и влезе в двора на имението през някаква задна порта. Окаяният вид на мястото караше Адамат да изпитва жал. Не тъеше голяма любов към аристокрацията, даже изобщо, но много от тези имения бяха представлявали архитектурни шедьоври. Някои бяха изгорени до основи, други бяха разрушени заради камъните им. Този се беше отървал единствено с вандализъм. Двамата влязоха през слугинското крило и се отправиха към втория етаж. По пътя Адамат наброи над на мъже и жени, все войници, ако можеше да се съди по вида им. На пук на лятната жега всички носеха шинели над униформите си. Докато ги подминаваше, всеки от тях му хвърли по един бегал поглед. Специфичните им нашивки над значка с барутен рок указваха принадлежността им към железните оси, още от най-добрите войници на Тамас. Варундиш спря пред последното помещение в края на слугинското крило. «Имате пет минути», каза тя. «Какво ще стане с него сега?» попита Адамат. След като Тамас е мъртъв, полковникът сви устни. Ако Тамас е мъртъв, ще изчакаме генералите му да се завърнат в столицата, за да им го предадем. Те ще решат съдбата му. Той вече не застрашава фелдмаршала. Не ме интересува какво си мислите, че знаете, инспекторе, каза Верундиш. Фелдмаршалът унищожи кралската кабала с причина, а този човек е последният ти жив представител. Вървете! Отново подкани тя и извади джобния си часовник. Вашите пет минути вече започнаха да текат. Адамат отвори вратата и се вмъкна вътре. Привилегированият Борбадор седеше в един от тъглите на стаята, завързан за стол. Краката му бяха здраво пристегнати към тези на стола, а ръцете му бяха заключени в метални ръкавици, които възпираха движението на пръстите му. Въпреки това, не изглеждаше да му е неудобно. Беше по-слаб, отколкото Адамат си го спомняше, а брадичката му приютяваше гъсто израснала брада. Пред стола му имаше стойка от онези, върху които музикантите държат нотите си. Бо вдигна очи от нея. Бо, каза Адамът и свали шапката си, взимайки я в ръце. Магиосникът прочисти гърло. Да, името ми е Адамат. Запознахме се преди няколко месеца в Рамензит. Да, инспекторът. Помня ви. Вие разказахте на Тамас за повелята, под която се намирам. Адамат с гримасничи. Моля да ме извините. Тогава работех за него. Но вече не. Носят се слухове, че той е мъртъв. Бора скърши врат. Единственото възможно за него движение. Но не каза нищо. Боб продължи Адамат. Огърлицата на врата ви, онази, която подхранва повелята, да се е разхлабвала в последно време. Борбадор присви очи насреща му. Едва забележимо, но достатъчно, за да може Адамат да разбере всичко, което го интересуваше. Повелята все още действаше. Тамас беше жив. И Бо беше пропуснал да го съобщи на охраняващите го войници. Интересно, каза Адамат на глас. Бихте ли отгърнали на следващата страница? Попита Бо, кимвайки към пиедестала пред себе си. Инспекторът пристъпи към него и видя, че върху стойката бе положена книга. Той услужливо обърна страницата и я приглади с ръка. Много ви благодаря. Вече от половин час четях едно и също. Колко силна е повелята да убиете Тамас? Попита Адамат. Защо питате? Можете ли да я устоите? В момента фелдмаршалът се намира доста далеч от Адопещ. Можете ли да устоите на повелята да тръгнете да го търсите? За известно време, потвърди Бо от смъртта на крал Мануч са изминали едва 6 месеца. Мисля, че разполагам с още около година, преди повелята да ме убие. Две минути! Провикна се полковник Варундиш от коридора. Инспекторът понижи глас. Ако ви освободя, ще ми помогнете ли? С какво да ви помогна? Трябва да спася жена си и да убия човек, който представлява заплаха за цялата държава. Адамат нямаше представа дали Бо е патриот, но добавката звучеше добре. Какво е това? Някакъв ефтин роман. Презрително се подсмихна Бо. Доста е сериозно всъщност. Усмивката на магиосника изчезна. Защо ви е моята помощ? Човекът, когато трябва да убия, разполага с над 60 телохранители, сред които има и привилегирован. Така ли било? Вие работите за Фелдмаршал Тамас, по-настоящем смятан за мъртъв и преследвате човек, който е отвлякал съпругата ви и който е достатъчно влиятелен, за да си позволи услугите на 60 пазачи и привилегирован. Адамат на практика можеше да усети желанието на Бода раздвижи пръстите си. Някога да сте обмисляли оттеглянето си от разследванията, инспекторе. И представа си нямате? Измакнете ме от тук и ще стана и шут в кралската пантомима, ако пожелаете, каза Бо. Адамат го наблюдаваше замислено. Дали този човек се намираше в състояние да се изправи срещу друг магиосник? Инспекторът знаеше, че привилегированите се нуждаят от ръкавици, за да боравят с магията си и да се защитят от допира сутвъд. Само, че ръкавиците на Бо не се виждаха никъде. И можеше ли изобщо да се довари на един привилегирован? Добре тогава. Ще направя каквото мога, обеща Адамат. Верундиш отвори вратата. Времето изтече, инспекторе. Тя го съпроводи до изхода на слугинското крило. Достигнали края на двора, жената го спря и попита: Ще се оправите ли нататък? Да. За един дълъг момент Даматия изучаваше. Тя го наблюдаваше с неразгадаем поглед. Можеше да познае, че е военна и без униформата, стоеше изпъната, с ключени зад гърба ръце, като войник в свободно положение. Инспекторът поемаше голям риск, но ако искаше да освободи Борбадор, а после и Фая, не му оставаше друг избор. Нуждая се от услугите на привилегирования Борбадор, поде Адамат. Извинете! Полковник Варундиш тък му се канеше да поеме обратно. Тя спря и се втренчи в него. Трябва да го освободите. Това няма да се случи, инспекторе. Посочете цената си. Фелдмаршал Тамас е мъртъв. Ако освободите Бо, вие и хората ви ще можете да се присъедините към бранителите на Суркови проход или да напуснете страната. Това вероятно би било най-разумно предвид вестите, които пристигат от фронта. Та вие загатвате за държавна измяна. Прекъсна го тя с рязък и отривист тон. Моля ви, привилегированият борбадор е единственият ми шанс да спася съпругата си. Може би дори да спася Адро. Свободен той би бил от полза. Под ключ просто обесилва вас и хората ви. Съветвам ви да си вървите, инспекторе, каза Верундиш. Адамат въздъхна. Той почти беше очаквал, че тя ще го арестува на място. Трябваше да е доволен, че го пуска. Инспекторе, той спря. Да. 75 000 крана. В банкноти. Имате една седмица. Глава 16. Таниял крачеше сред покриващите бойното поле трупове и се опитваше да прецени бройката им. Стотици, хиляди, лекари, обирджии, близките на войниците, всички сновяха сред телата, отделяха ранените и ги понасяха към прилежащите им армии, едва след което се връщаха, за да започнат да товарят труповете в колите като дърва за огрев и да ги подкарат към масовите гробове. Ранените винаги преобладаваха пред мъртвите. Дори когато беше замесена магия, нещата не бяха по-различни. Поне се отнасяше до времето непосредствено подир битката. В течение на следващата седмица половината от оцелелите щяха да умрат. Мнози на други щяха да останат осъкатени за цял живот. Беше си избрал отвратителна професия, разсъди Таниел. Е, не точно избрал. Когато баща ти е фелдмаршал Тамас, за какъв избор можеше да става дума? Таниел не можеше да си спомни време, когато да не е искал да стане войник. Влора, момичето, което бе смятал за любовта на живота си, също бе искала да стане войник. Така че Таниел се бе поддал на волята на баща си и бе започнал да се обучава за Барутен мак. Това беше единственият начин на живот, който познаваше. А сега Тамас, Влора, Сабон и всички останали, насърчавали го в младините му, си бяха отишли завинаги. Таниел се опита да се отърси от тежеста на тази мисъл и продължи да върви. След подобна схватка войниците не биваше да остават на бойното поле. Примирието, което се установяваше подир всяко сражение, така че двете воюващи страни да могат да се погрижат за ранените и убитите, си беше достатъчно крехко и без присъствието на въоръжени и сприхави мъже на бойното поле. Въпреки това, някои от тях оставаха. Пред погледа на Таниел някакъв ридаещ кезиански войник и ранен адрански сержант се сбиха. Кезианските и адранските офицери от военната полиция бързо потушиха боя и провинилите се си тръгнаха. Колко дълго оставаш тук след битката? попита Таниел. Капоел коленичи край трупа на адрански войник. След кратък оглед тя повдигна лявата ръка на мъртвеца и с една от иглите си измъкна нещо изпод наядените му ногти. Какво ли беше? Косъм от кезиански офицер. Кръв на някой все още жив. Само тя си знаеше. Всъщност Таниел не очакваше отговор. В последно време Капуел оставаше затворена в себе си, дори повече от обикновено. Тя пристъпи към следващия труп. Таниел я последва и видя как отрязва парче от кървавата риза на мъртъв кезиански офицер. Таниел беше оставил униформената си куртка и оръжията в лагера. Нямаше намерение да привлича внимание към себе си. Въпреки това, някои от адранските лекари му кимваха почтително. Други почтително се задържаха на разстояние. Той вдигна поглед към вражеския лагер. Къде ли беше Крезимир? Мисъл породила тръпки на страх нагоре по гръбнака му. Богът се спотайваше. Оставаше незабелязан. Дори когато отвори третото си око, Таниел не откри никаква следа от познатото ослепително сияние, което трябваше да обгръща могъществото на един Бог. За сега Таниел се притесняваше повече от това да не бъде убит от кезианците, отколкото да попадне в ръцете на Бога. Противникът продължаваше да настъпва с всеки изминал ден. Понякога само с стотина крачки. В други дни кезианците успяваха да напреднат с четвърт миля, че и повече. Но винаги бяха малко по-близо до Адопещ от преди. Накрая проходът щеше да се отвори към Адранската равнина и кезианците щяха да се възползват от многобройната си численост, за да обкръжат Адранската армия и да нападнат няколко града наведнъж. Щяха да опустошат провинцията и Адро щеше да бъде принуден да капитулира. Какво би сторил Тамас? Ха, Тамас щеше да удържи позициите. Това беше всичко, което се изискваше от Адранската армия. Да престане да губи територия с всеки изминал ден. Таниел можеше единствено да се сражава. Нямаше как да попречи на генералите да заповядат отстъпление, дори и когато усещаше, че кезианците са на ръба да се пречупят и да побегнат. Той не можеше да свърши цялата работа сам. Нещата, които събираш, Обърна се Таниел към изправещата се Капоел, само на живите ли принадлежат. Тя кимна и постави нещо в една от кисийките в турбата си. Дори и оцелелите оставяха частица от себе си на бойното поле. Кръв, коса, ногти. Понякога някой пръст или парченце кожа. Капоел прибираше всичко това и го пазаше за по-късно. Таниел трепна при неочаквания пукот на мускет, ала се оказа, че става дума за военен полицай, прострелял крадец. Барутният мак на влажни устни и отново погледна към кезианския лагер. Ами ако Крезимир също обхождаше поле сражението. Ами ако зърнаше Таниел. Ако разпознаеше в негово лице просто смъртния, дръзнал да го простреля. Връщам се в лагера, каза Таниел. На няколко пъти по време на дългия обратен път той се извръща през рамо и наблюдава как Капоел продължава да крачи сред труповете. Той достигна лагера точно за вечеря. Квартирмайстори се връщаха при хората си с порции месо, котлета с супа и самони хляб. Войниците рядко виждаха толкова добра храна на бойното поле. Таниел долови аромата на храната и устата му се напълни с слюнка. Онзи готвач, Михали, бог или не, приготвяше невероятни ястия. Таниел не знаеше, че хлябът може да съчетава толкова различни вкусове и да е така мек. Той влезе в стаята си. Генерал Хиланска бе успял да му намери собствено помещение. Не беше кой знае какво, но поне можеше да се усамотиш. Таниел грабна куртката си, напъха няколко фишека в джоба и колебливо се загледа в колана с уражията си. Трябваше да може да броди и собствения си лагер без опасение, но нещо го тласна да се въоръжи. Може би беше просто параноя. А може би беше заради мисълта, че военната полиция на генерал Кет все още го издирваше. Защо не го бяха намерили досега, никой не знаеше. Таниел закопча колана с два пиштова около кръста си. Беше изминал едва няколко крачки от палатката си, когато някакъв войник го заговори. Сър, Таниел спря. Войникът беше млад, на около 25 и все пак по-възрастен от Таниел според отличителните му знаци, беше редник от 11-та бригада. Таниел не отговори и войникът продължи колебливо. Сър, ние с момчетата се чудехме дали бихте ни оказали честа да вечеряте заедно с нас. Храната е все същата, сър, а компанията е добра. Той държеше фуражката си в две ръце и не спираше да я мачка. Къде? Попита Таниел. Съвсем наблизо, сър, оживи се войникът. Останала ни е една дамаджанка с дубински ром, а Финли много го бива с флейтата. Таниел, жегнат от някакво подозрение, отпусна ръка върху дръжката на единия от пистолетите си. Защо си толкова нервен, редник? Войникът сведе глава. Простете, сър, не исках да ви притеснявам. Той понечи да се отдалечи, видимо разстроен. С няколко едри крачки Таниел го догони. Спомена нещо за дубински ром. Тъй е вярно. Невероятна гадост. Пият я простите моряци. Войникът се навъси, сбърчил чело. Това е най-доброто, с което разполагаме, сър. В очите му проблесна гняв. И двамата спряха по средата на пътя, войникът продължаваше да стиска фуражката си. Сега той се взираше ядно в Таниел. По погледа му можеше да се разгадае какво се върти в главата му. Проклети офицери. Мисляци че са толкова големи и могъщи. В офицерската столова си имат изобилие от отбрани неща за пиене. Не искат да седнат с един обикновен войник, дори само за момент. Как се казваш, войнико? Флинт. Тонът на редника ставаше по-свойски, без сър на края. Таниел Кимна сякаш не беше забелязал. На кораба, с който се връщах от Фатраста, имаше само дубински ром. Цяло лято не съм го вкусвал. За мен ще бъде чест, ако ме приемете. Подигравате ли ми се? Не, отвърна Таниел. Ни най-малко. Води. Лицето на Флинт започна да се прояснява. Насам, сър. Огънят на Флинт беше на не повече от 20 на крачки по-надолу. Около него седяха двама мъже, които се суетяха около старо желязно котле, в което пазеха супата на Михали топла. Единият се отличаваше с огромен нос, зараснал на криво, тъй като не беше наместен след счупването си, а другият беше дребен, пълничък мъж, който на практика преливаше отвъд униформата си. Онзи с носа застина при появата на Таниел, лъжицата увисна във въздуха на половината път до устата му. «Запознайте се, господин капитан», каза Флинт, сочейки приятелите си. Онзи с носа е Фили най-грозната мутра в цялата бригада. А пък онази лоена топка е фейнт, защото първия път, когато стреля с мускет, припадна. Финли, Флинт и Фейнт. Ние сме симпатягите от 11-та бригада. Таниел повдигна вежди. Никога не би предположил, че Фейнт е жена. Симпатяги, това е капитан Таниел Двустрелни, героят от фатрастанските войни и битката при Южната планина. Фейнт го гледаше скептично. Сигуре ли си, че това е Таниел двустрелни? Попита тя. Той е, обади се Финли. Бях с капитана Юкър, когато преследвахме онази привилегирована в университета. Знаех си, че съм те виждал и преди, рече Таниел. Никога не забравям нос. Флин се засмя и побутна Финли с юмрук. Финли падна от столчето си и Таниел се чуда се смее смехът му прозвуча хрипливо и неприятно, като отдавна неизползван музикален инструмент. Кога за последно се беше смял, Флинт донесе един сгаваем стол за госта. Финли наля супа в канчетата им и започна да раздава хляб и овнешко. Първите няколко минути се хранаха мълчаливо. Таниел първи наруши тишината. Чух, че втора бригада яла пердах преди две седмици. Така беше, потвърди Флинт. Бяхме на стената, каза Фейнт, онази на Бутфил, когато дойдоха черните пазители. Финли се взираше мълчаливо в супата си. Нашата Фейнт, продължи Флинт, Цапардос е един от уродите право в носа, а нейните юмруци, каквито са огромни, онзи отхвърча назад. Падането трябва да го е разтърсило здравата, съгласи се Танил. Чух, че битката е протекла ужасно. Радвам се, че сте се измъкнали. Малцина имаха този късмет, тихо каза Финли. Усмивките на Флинт и Фейнт изчезнаха. Таниал прочисти гърло и се огледа. Обикновено войниците се хранаха по взводове. Само това ли е останало от вашия взвод? Попита той колкото се може по-почтително. Фейнт се изсмя. Финли я е блъсна. Не е смешно, каза той. Само малко, отвърна тя. Таниел не беше сигурен дали да се усмихне. Посветете ме. Не става дума единствено за взвода ни, сър, заговори Флинт. Само това остана от цялата ни рота. Танял почувства как устата му пресъхва. Стандартната адранска рота наброяваше около 200 бойци, а насреща му стояха само трима. Нима не е имало ранени? Попита той. Сигурно ще да е имало, отвърна Фейнт и си сипа още супа. Но ние не знаем. Споразумението с кезианците да прибираме мъртвите и ранените след битка, безключено чак в последствие, много след Бутфил. Ние избягахме от града стръмглаво, оставяйки зад себе си припаси, амуниции, оръжия. Близки. Всички, които не успяха да избягат, са или поробени, или ги е сполетяло нещо още по-лошо. Че какво може да е по-лошо от робството? Попита Флинт. Финли започнал да си свива цигара, вдигна поглед. Откъде мислиш се здобиват спазители? Защо да измъчваш и покваряваш собствените си хора, след като имаш пленници? За създаването и обучаването на пазител са нужни години, каза Таниел. Наистина ли? Рече Финли. Той запали цигарата си с пръчка от огъня. Напоследък се носят слухове, че самият Крезимир се намирал сред кезианците. Флинт поклати глава. Ако това наистина беше така, отдавна щяхме да сме мъртви. Прероденията дом е при нас, каза Фейнт. Стиснала парче овнешко и каши и хляб. Михали не му позволява да ни унищожи. Хайде сега, още измислици, подбели очи Флинт. Това не е единственият слух, рече Финли и повдигна глава, за да улови погледа на Таниел над пламъците. Говори се, че Таниел двустрелни пронизал Крезимир с куршум в окото и сега Богът криел половината си лице зад маска само с една дупка за окото. Войникът се приведе на огъня и предложи запалената си цигара на госта. Таниел дръпна продължително. Не обичаше цигарите, но винаги правеше изключения в подобни случаи, когато отказът се считаше за обида. Пак аз чух слух, каза той, кашляйки, като извърна глава към Флинт. Че край този огън човек можел да намери дубински ром. Това, Фейнт посочи с пръст Таниел, е факт. Тя потъна в палатката си за момент, а когато се появи отново, в ръцете си стискаше дамаджана. Донеси си флейтата, Финли, каза жената. Омръзнаха ми тези мрачни приказки. На Таниел предложиха да пие първи. Той отпие една глътка и усети как цялото му тяло потръпна тръсна глава и обърса уста в ръкава си. Баща ми работи за добин», обясни Фейнт, докато поемаше дамаджаната. Проклетията има вкус на демонска пикня, нали? Тя отметна глава назад и удари една здрава, продължителна глътка. Таниел се облегна назад, загледан в огъня. Не можа да се сдържи да не прихне, когато Флинт изплю своята дажба връз огъня и пламъците лумнаха моментално. Не го хаби, Провикна се фейнт и побърза да грабна дамаджаната от ръцете му. Само след още няколко глътки Таниел почувства влиянието на алкохола. Сковаността напусна тялото му, а мисълта му се замъгли. Той се намести удобно, загледа се в огъня, а не след дълго Финли започна да свири на флейтата си. Беше тиха, тъжна мелодия. Нищо общо с пронизителната пискливост, с която Таниел обикновено асоциираше звуците на флейта. Скоро Фейнт запя. За изненада на Таниел, гласът ти бе чист, Тенор. Таниел започна да се унася. Болките вече не измъчваха тялото му, фронтът изглеждаше далеч. Той дочул някакво шумолене, толкова тихо, че можеше и да си го е въобразил, но тогава в скута му се намести капуел. Просто така. Без да пита или да се колебае, сувереността на отдавнашна любима. При други обстоятелства Таниел би се смутил. В момента обаче той се чувстваше отпуснат и загрят. Доволен. Дори щастлив. В този унес той изгуби представа за времето. Събуди се с притреперване. Не можеше да определи колко време е минало, но слънцето бе залязло и над тях се бе простряло звездното небе. Нима онзи миг доволство му се беше присънил. Не. Флин се взираше в червената жерава. Финли прибираше флейтата си, а Фейнт похъркваше тихо, легнала на земята край огнището. Капоел лежеше свита в преградките на Таниел. Очите й бяха затворени, с лека усмивка на лицето. Със свободната си ръка Таниел отмести един рижев кичур от челото й. Косите й растяха изненадващо бързо и червеното изглеждаше по-наситено и по-ярко отпреди. Барутният мак почувства нечи поглед върху себе си. Флинт го гледаше. Тя е красива, каза той. Таниел предпочете да замълчи. Не се чувстваше уверен в себе си, за да го направи. Думи като неблагопристойно и дивачка минаха през ума му, но те бяха лишени от обичайната си острота. Какво значение имаха тези неща? Всеки следващ ден можеше да се окаже последен. Благодаря, каза той, че ме поканихте. Удоволствието беше наше, сър. На войниците рядко им се отдава възможността да вечерят с герой като вас. Аз не съм герой. Аз съм просто човек, чието сърце е изпълнено единствено с ярост. Ако в сърцето ви наистина имаше само ярост, това момиче нямаше да спи толкова спокойно, положила глава на него, каза Флинт и му намигна. Таниел се изчерви. Но трябва да ви предупредя, сър, слушам те! Военната полиция ви търси. Говори се, че генерал Кет иска да ви обеси. Таниел се наваси. Ако ме търсеха досега да са ме намерили. Всеки ден съм на фронтовата линия. Не искат да ви арестуват пред хората. Вие всеки ден спасявате мнозина на фронта. Войниците не са сигурни дали сте демон или агнел, но виждат, че вас вие гриже за тях. Виждат как се сражавате. Докато останалите офицери стоят далеч назад и ни гледат как умираме. Ако бъдете задържан публично, има опасност да избухне бунт. Стаята ми не е много трудна за откриване, рече Таниел и погледна към барачката, в която нощуваха двамата с Капоел. Ченгетата подпитват, естествено. Нас ни питаха няколко пъти, подсмихна се Флинт. Всички им казват да вървят да ви търсят на фронта. Танял по чисти парченце хрущял, заседнало между зъбите му. Значи пехотинците му пазеха гърба. Тази им проява на привързаност пробуди у него най-вече тъга. Той не заслужаваше подобна закрила. Всеки ден излизаше на фронта, защото умееше единствено да убива, не защото искаше да спаси войниците. В такъв случай трябва да ви благодаря и за това. Не е необходимо, сър, каза Флинт. Просто продължавайте да бдите над нас. Никой друг не го прави. Ще се постарая. И още нещо, сър. Стойте на страна от трета. Генерал Кет е много обичан от бригадата си. Не зная защо, но хората й са изключително предани и не биха се поколебали сами да ви предадат на военната полиция. Таниел намести тежеста на Капуел върху рамото си и внимателно се изправи, държейки я на ръце. Тя не реагира на разбутването, освен, че сгуши лицето си по-близо до врата му. Допирът беше лек и нежен и Таниел почувства как тялото му се отзовава. Лека нощ, Флинт. Лека нощ, сър. Таниел отнесе Капоел обратно в бараката им. Положи я в леглото си и я зави от одеяло, преди да извади барутен фишек от джоба си. Няколко мига остана загледан в заряда. Една малка доза барут щеше да му позволи да вижда по-добре в тъмното. Нямаше да му се наложи да запалва фенера. И без това в последно време почти не спеше. Трудно му беше да си спомни кога за последно се е наспивал както трябва. Можеха ли хората да съществуват по този начин? Той се чувстваше вдървен и бавен, сякаш се движеше в сън. Но барутът неизменно прогонваше сънливостта и възвръщаше жизнеността му. Таниел взе щипка Барут и я доближи до носа си. Спря. Свали я обратно и върна праха в фишека, като наново пристегна хартията. Драсна клечка кибрит и запали лампата край леглото. Помещението бе залято от светлина. Таниел издърпа пушката си изпод леглото и започна да я почиства. Рутинният процес го успокои и му позволи да овладее мислите си. Той престана да мисли за Капоел, свита в леглото му, за полицията на генерал Кет, за смъртта на баща си и за непреклонния напредък на кезианската армия. Той приключи с пушката и почисти и пистолетите си, след което приготви няколко дозини фишеци. Улови се, че не може да откъсне очи от черния прах. Нуждаеше се от него. Копнееше за него, но не си разреши да вземе. Накрая дойде ред и нащика. Таниел го извади от кожената му обвивка и го огледа под светлината на лампата. В един от жлебовете тъмнееше петънце засъхнала кръв. Той го отстрани, след което излъска метала. Усетил леко движение зад себе си, той се извърна. Капоел лежеше с подпряна на лакът глава. Другата й ръка стоеше отпусната на хълбука. Зелените й очи се взираха в него. Ризата й леко се беше повдигнала и разкриваше луничките върху кръста и извивката на бедрата й. Таниял почувства как пулсът му се ускорява. «Трябва да убия Крезимир», каза той. «Този път завинаги. Но не знам как». Капоел се премести към ръба на леглото. Тя се приведе, бръкна под леглото и отвори турбата си. След кратко ровичка не извади някаква кукла. Таниял преглътна тежко. Восъкът представляваше съвършеното подобие на човек. Златна коса, красиво лице, крепки рамене и почти по-женски чувствени устни. Таниел веднага разпозна лицето. То принадлежеше на мъжа, спуснал се върху облак от небесата. Крезимир. Но Капоел никога не беше виждала Крезимир. Поне така си мислеше той. Откъде знаеше как изглежда? Не мислят, че дори твоята магия е достатъчно силна, че да убие Бог, аз го прострелях с два от куршумите с червена ивица. Капоел замислено допря пръст до брадичката си. Показалецът ти бавно се спусна по шията, после на тризата, между гърдите й. Спря, след което отново се насочи към шията й. Тя направи отсечено движение и разпери пръсти. Кръв, попита Таниел с пресъхнало гърло. Тя кимна. Кръвта на Крезимир. Ново кимване никога няма да успея да се приближа достатъчно. Капоел безмълвно изрече дума. Опитай. Искаш да се хвърля срещу един бок с надеждата, че ще успея да пролея кръвта му. Капоел спусна крака на пода. Измъкна щика от ръцете му и го остави на масичката. Премести се върху скута му, като го въседна. Пола, аз не. Тя допря пръст до устните му. Той си спомни пошалнята за мала фадопещ как се бе притиснала плътно до него в хамака, лицето й, така близко до неговото. Той потръпна. Капоел допря два пръста до устните си и ги премести върху челото му. Отново изрече дума. Макар и беззвучно, словото отекна в ума му. Спи! Спи! Той почувства как се обляга назад и клепачите му се затварят, изведнъж станали непоносимо тежки. Спи! Защо охажвате, лейди Винцеслав? Попита Нила. Най-забележителното в трапезарията на лорд Ветас бе огромната маса от твърдо дърво, която можеше да събере 16 гости. Ветас седеше на централното място, с празна чиния пред себе си и чаша червено вино в дясната си ръка. Лявата почиваше върху плота на масата с леко раздалечени пръсти. Нила седеше от дясната му страна, а Яков от лявата. Фая седеше до Нила. Като малка Нила си мечтаеше как гостува на приеми в изискани зали, как се любува на отражението си в сребърни съдове и отпива от позлатени винени чаши. Никога не си беше представяла, че един ден мечтата й ще се превърне в кошмар. За десета поредна вечер те се хранеха заедно с Ветас. Въпреки обичайната суматоха, изпълваща дома денем и множеството от мъже, в някои дни наброяващи повече от 60, вечерите неизменно протичаха тихо. Ветас използваше времето, за да обучава Нила да се държи изтънчено и да засипва Яков с похвали и подаръци. Нила ненавиждаше всяка секунда от тези вечери. Лордът не спираше да говори за незначителни неща, като от време на време добавяше по някое напътствие или пък разпитваше гостите си. Нила отлично знаеше, че това не беше проява на дружелюбност. Ветас изтръгваше информация откриваше нови неща за тях и ги складираше в онзи свой коварен ум. Разбира се, за себе си не издаваше нищо. Беше майстор в избягването на въпроси. Ето защо Нила се изненада, когато благоволи да отговори на нейния. Лейди Винцеслав, обясни Ветас, притежава елитните наемници от крилете на Адом. Вярвам, че си чувала за тях. Всеки е чувал за тях, каза Нила и хвърли бърз поглед към Фая. Жената седеше сковано на стола си, втренчена в празното място до Яков. През всяка една от досегашните вечери там бе седял синът и Йосип, юноша на около 15, слипсващ безименен пръст на дясната ръка. Тази вечер столът беше празен. Почти всеки, да, съгласи се лордът. В момента те се сражават срещу кезианската армия. Аз бих искал да ги използвам за друго, Нила заръчка храната с вилицата си. Не искаше да е тук. Не искаше повече да гледа безчувственото лице на Ветас. И това е всичко. Те са наемници. Не можете ли просто да? Ги наемете. Това е всичко, каза Ветас и отправи скова на усмивка. Това далеч не беше всичко, разбира се. Съществуваше и друга причина, поради която охажваше дамата. Вероятно, наистина искаше да наеме хората й, но замисълът му едва ли се изчерпваше само с това. Не, че на Нила и пукаше. Просто и се искаше тази вечеря да приключи. Но нямаше. Не и докато Ветас не кажеше. «Вие искате да я използвате», каза тя. Ветас я погледна въпросително на тръба на чашата си. По някакъв начин да я включите в замислите си. Тя посочи по протежение на масата като се изключеше тукашния край, останалата част от нея беше покрита с документи, писма, списъци, фактури, всичко свързано с дейността на лорда. Нила беше прочела няколко от тях, когато и се бе отдала възможност. Не изглеждаше да имат някакво значение. Ветъс се усмихна на Яков. Лейди Винцеслав е вдовица и много интелигентна жена. От нея би излязла чудесна съпруга. Съпруга, Прихна Нила. Почти в същия миг тя се опомни и сепнато притисна длан над устата си. Да, потвърди Ветас, сякаш не беше чул неверието в гласа и. Съпруга. Той се приведе към Яков. Нали разбираш, че всеки благородник се нуждае от добра съпруга? Важно е да се ожениш за жена с връзки. Да, чичоветас. Добро дете. Чичоветас. Аз мислех, че Фадро вече няма благородници. Вета А Адранските благородници се крият, момчето ми. Не забравяй, че ти си престолонаследникът. Някой ден благородниците ще се завърнат и когато това стане, ти ще застанеш на чело. Нила престана даровичка в чинията си. За първи път чуваше вета да отваря дума за аристокрацията. Винаги се бе досещала, че Яков, в качеството си на кандидат за престола, има своето място в плановете на лорда ала до този момент той не бе говорил за това. Тя зачака ветъс да продължи. Той обаче само отпи глътка от виното си. Фая продължаваше да се взира в празния стол срещу нея. Беше започнала да се поклаща едва забележимо, с отпуснато чене и сбърчено чело. «Вие използвате всички», каза Нила. «Мен, Яков, Лейди Винцеслав, какво всъщност искаш от нас?» Идеше и да изкрещи. Защо си дошъл в Адопещ? Ветас и я е погледна с известна изненада. Разбира се, нали така правят благородниците? Но той се пресегна и бащински потупа ръката на Яков. Той е за ваша защита. Аристократите са длъжни да защитават народа, без значение до какви неприятни средства им се наложи да прибегнат. Нила стовари длан върху плота, с което стресна Яков. Престанете, кресна тя трябваше да се вкопчи в ръба на масата, за да спре треперенето си. С какво да престана? Невинно се поинтересува Ветас. Нила, обади се Яков, защо крещиш на Чичо Ветас? Ветас отново и се усмихна сковано. Тя щеше да сграбчи ножа за хранене и да се нахвърли върху него, ако Фая не беше заговорила. Къде е синът ми? Пръстите на Ветас изтрополиха по масата. Вниманието му се пренасочи от Нила към Фая. «Нила», каза той, без да я поглежда. «Мисля, че е време да заведеш Яков в стаята му». «Няма ли да има десерт, че с? попита момчето. «Разбира се, детето ми. Ще заръчам да ти донесат. Бягай сега». Нила все още се изкушаваше да грабне ножа и да се хвърли към лорда. В продължение на една секунда тя остана неподвижна, заета да преценява шансовете си за успех. Ела, Яков, каза накрая и се надигна от мястото си, като протегна ръка към детето. Тя заведе Яков на горния етаж и му помогна да извади няколко играчки, преди да влезе в собствената си стая и да изхвъркне в коридора. Стъпваше внимателно, за да избегне скърцащите дъски. И така се прокрадна до стълбището на прислугата, отвеждащо до кухнята. Нила слезе до средата му и положи ухо на стената. Била опожарена, спокойно казваше Ветас. Гласът му беше приглушен от стените. Имало 11 гроба. Изглежда огънят ги е връхлетял в леглата им. Местните казаха, че намерили единствено пепел и увъглени кости. Разнеслото се ридание сепна Нила. Последва тихият звук на плач. Фая. Ветас продължи, сякаш не беше забелязал реакцията на Фая. Няма да имам време да проуча въпроса лично. Във всеки случай, изглежда, че всичките ти деца са мъртви. Къде е синът ми? Настоя Фая. Хлипането й притихваше, последвано от няколко подсмърквания. Освен това, получих достоверни сведения, че съпругът ти е бил затворен от Тамас. Изглежда, е признал, че е изнудван. И Фелдмаршалът възнамерява да го екзекутира по обвинение в държавна измяна. Гласът на Ветас продължи все така монотонно, като че говореше за времето. Информаторите ми сред служителите на затвора не са много, но би трябвало до около седмица да разполагам с повече информация. Къде? Масата е тя като отнечи удар Си умрук, е синът ми. Предвид арестуването на твоя съпруг, двамата са синът и вече не сте ми нужни. Теб ще задържа за някоя и друга седмица, а синът ти продадох на кезианците. Той ще бъде пренесен тайно. Прекъсна го рев, последван от трясък. Стените се разтърсиха, сетне всичко притихна. Нилазата и дъх. Нима фая беше нападнала ветас. Дали беше успяла? Тишината се разтегли. Стори се, че долавя нечие тежко дишане от към трапезарията. Това заговори накрая Ветас не беше много разумно. Вратата на трапезарията се отвори и лордът заговори на един от мъжете си. Отведете я в мазето. След малко и аз ще се присъединя. Нечи и тежки стъпки отекнаха в трапезарията. Звукът от борба се възобнови. Ще те убия, мързавецо. Крещеше Фая. Очите ще ти избода. Ще ти откъсна езика. Нищо няма да остане от теб, след като приключа. Множество проклятия и викове последваха фая извън трапезарията и скоро заглъхнаха, що ми я отведоха в мазето. Нила се ослушва още няколко минути, преди да чуе как ветъс напуска трапезарията. Неговите леки, отмерени стъпки, се отправиха надолу по коридора, вратата към подземието и скърца. Нила преброи до сто, преди да се спусне в кухнята. Тя се огледа бързо. Веднага забеляза, че кухнята е била пререждана. Премести едно от столчетата до мивката и се покатери на него, за да достигне най-горния ред шкафчета. Нищо. Нила изруга под нос и слезе. Намери търсеното под мивката. Пак на старото, достъпно за деца място. Тя грабна бурка на слуга и го остави на кухненската маса. Бързо намери празна кутия от подправки. Издуха останалите на дъното засъхнали листенца и преля половин чаша луга вътре какво правиш? Нила едва не изтърва съда слуга. Тя повдигна очи. Привилегированият Дъфорд да стоеше на прага на кухнята. Ръстът и магиосническите му ръкавици го караха да изглежда внушително, а всички в прислугата добре познаваха с прихавия му характер. Отсипвам си малко луга, милорд, отвърна тя. За какво ти е? Одеве си накапах ръкава с сос, каза Нила и защипа единия ръкав на роклята си. Надяваше се, че Дъфорд няма да си направи труда да се вглежда по-отблизо. Искам да го изпъра, преди да е останало петно. Мислех, че лорд Вета си ясно заяви, че вече не бива да се занимаваш с пране. Това е само едно малко петно, лорд. Нила се опита да докара срамежлива усмивка и издаде раменете си напред, за да накара гърдите си да изпъкнат. Не исках да притеснявам останалите слуги. Погледът на Дъфорд се задържа върху пазвата й. Хубаво, но се увери, че момчето е заспало. Тази вечер дъртата Харпия най-сетне ще си получи заслуженото и ще е трудно да я смълчим. След кратко тършуване из шкафовете Дъфорд откри половин хляб и го отнесе със себе си, като дъвчеше замислено. Нила върна логата на мястото й, а кутията от подправки прибра в джоба на роклята си. Тя се върна в стаята си, чудейки се колко ли щеше да е трудно да отрови едновременно и Ветас, и Дъфорд. От Фейнт, припадам, прилушава ми. Барет, глава 17. Адамат беше разтревожен, докато наемната кола свиваше по дългата провинциална улица, водеща до къщата му. Не беше идвал тук от почти два месеца, от деня, в който трябваше да разкрие пред лорд Ветас че фелдмаршал Тамас се кани да арестува архидиоцел Шерлемунд. Адамат се бе оказал принуден да изиграе Ветас, но въпреки това едва не бе причинил смъртта на Тамас. Ветас щеше да иска Адамат, жив или мъртъв. Инспекторът беше готов да се обзаложи, че Ветас е поставил къщата под наблюдение. Докато се приближаваше към дома си, той държеше улицата под око. Никакви подозрителни мъже никакви силуети по околните прозорци, проявяващи неоправдан интерес към къщата му. В тази част на града почти не се срещаха пешеходци. Само някакво отправило се на пазар семейство и старец с ведър вид излязал да се разходи на слънце. Адамат спря колата на три къщи от своята. Провери късоцевния пистолет в джоба си. Зареден и готов за стрелба. Той повдигна яката на връхната си дреха, Нахлупи шапката си по-ниско и слезе. След като се разплати с кочияша, Адамат закрачи предпазливо към дома си, здраво стиснал бастуна в едната си ръка. Капаците бяха затворени, завесите дръпнати, както ги беше оставил. Огледа мястото пред къщата в търсене на някакви признаци, че нещо е било докосвано или размествано. Нищо. Той отвори портата към алеята между къщите и отиде в задния двор. Тукашният бърз оглед му показа, че и в градината всичко е наред. Изминаха още няколко минути, посветени на внимателно проучване. Никакви дръскотини по ключалката, никакви стъпки в градината. В главата му бавно започна да се оформя мисълта, че е надценил значимостта си за Ветас. Лордът ръководеше някакъв далеч по-широкомащабен план от името на господаря си, лорд Кларемон. Беше ли Адамат все още от значение? В края на Крайщата, доколкото Ветас знаеше, Тамас Мълком бе екзекутирал инспектора по обвинение в държавна измяна. Ами ако Ветас тотално го беше отписал, може би Фая и Йосип бяха вече мъртви, заровени някъде в плитък гроб. Адамат стисна, а Сет не отпусна и умруци. Не, не можеше да си позволи да мисли така. Фая беше жива. Ветас все още я държеше в плен и Адамат щеше да си я върне. Той отключи задния вход и пристъпи вътре. Затвори очи и си пое дълбоко дъх. Помещенията бяха топли и задушни заради затворените прозорци, но все още се носеше и аромата на старо дърво, книги, прах и леко загатване за лавандула, останало от любимите благоволни свещи на фая. Адамат извади пистолета си и предпазливо започна да обхожда стаите. Всичко си стоеше непокътнато, кървавите петна върху дивана и килима от един от хората на Ветас, дупка от куршум в тавана, още една в антрето и в пода, както и бъркотията, оставена след сблъсъка с браснарите. Все така стиснал пистолета в едната си ръка и бастуна в другата, а дамът се качи на втория етаж. Браснарите го бяха нападнали именно тук. Това петно кръв в краката му принадлежеше на Сусмит, почти неразличимо върху тъмните дъски и горе беше пусто. Нямаше следи някой да е ровил из принадлежностите му или претърсвал къщата. Адамат си отдъхна и отпусна пистолета. Почти беше разочарован. Излизаше, че лорд Ветас напълно е забравил за него. Инспекторът пусна бастуна си в поставката за чедъри край главния вход и се отправи към кухнята. Може би в килера бе останала някоя консерва с боб или нещо друго, с която да се подкрепи. След това щеше да намери лопатата си и той забеляза движението, но не успя да се отдръпне на време. Ударът се стовари в лицето му в експлозия от болка. Адамат се озова проснат по гръб с насълзени от болката очи и пламнал нос. Някой се извиси над него. Инспекторът беше сграбчен за реверите, повдигнат от земята и миг по-късно, запратен към стената. Той преглътна известно количество от собствената си кръв и направи опит да вдиша през носа, довел единствено до изтръгнато стенани. Две силни ръце го притискаха към стената. Адамат ги заудря без особен ефект, след което повдигна ръка, за да избърши очите си и се взря в лицето на мъж с петна от сажди по бузите и ризата си. Инспекторът го разпозна, един от главорезите на Ветас. Той преглътна мъчително и се постара да си придаде небрежен тон. Ти беше Кейл, нали? Същият озъби се огнярят. Отдавна те чакам. Главата на Адамат пулсираше болезнено. Носът му трябваше да е счупен. Вероятно изглеждаше отвратително. Това беше вторият съсипан костюм в рамките на една седмица. Лорд Вета си иска да си поговори с теб, продължи Кейл. Сега ще дойдеш тихо и кротко, иначе ще започна да ти троша зъбите. Откъде, по дяволите, се беше появил? Нали Адамат бе проверил цялата къща? Сигурно се беше крил в избата. И с какво го беше ударил? Стояга. Добре, каза Адамат. Кейл отпусна хватката си. Адамат усети как се плъзга по стената, докато краката му не опряха в пода. Този беше бърз и силен. Мамка му, какво ли не би дал, да да беше тук с него. Почисти си дрехите, заръче Кейл и се отдръпна. Колената на Адамат не издържаха и той се стовари на пода. Беше паднал върху нещо. Точно под гърдите му. Пистолетът. Инспекторът обви пръсти около дръжката на оръжието. Почувства ръката на Кейл върху гърба си. Добре съм, каза Адамат. Просто боли. Ще ида да взема друга риза от спалнята и ще дойда. Без номера. Гласът му звучеше носово, гъгнещо. С известно усилие се изправи на крака. Проклятие, тази болка в лицето му. Подобна агония не можеше да бъде смълчана с по-малко от три пръстоиски. Адамат направи няколко крачки по коридора и се обърна, като повдигна пистолета и дръпна спусъка. От звука на изстрела главата му, някак, го заболя още повече. Кейл погледна към оръжието, сетне към Адамат. Адамат погледна към оръжието, сетне към Кейл. После сведе очи към пода. Куршумът лежеше на земята. Трябваше да е изпаднал от дулото, когато Адамат бе изпуснал пистолета. Кейл преодоля разстоянието помежду им с две дълги крачки, изби оръжието от ръката му и го сграбчи за шията, като го повдигна във въздуха и го удари във входната врата. Стените се разтресоха от съприкосновението. Адамат се бореше да си поеме дъх. Той ритеше и удряше. Нищо не успяваше да разхлаби хватката на Кейл. Това ще ти коства палец, оповести главорезът. Адамат заопипва припряно наоколо с дясната си ръка. Трябваше да стори нещо, трябваше да. Ръката му докосна дръжката на бастуна му, подпрян в поставката за чадари. Той сграбчи бастуна колкото можа по-надолу повдигна го и го стовари върху слепоочието на Кейл. Кейл залитна в страни и поотпусна хватката си. Адамат го изблъска с една ръка и стовари бастуна си, колкото можа по-силно. Огнярят пресрещна удара с една ръка, докато се препъваше надалеч от Адамат. Той сграбчи края на бастуна и дръпна. Адамат се намери в надпревара по дърпане. Кейл дръпна отново и почти притегли Адамат до себе си. Очите на огняря се присвиха в крайчетата и инспекторът разбра, че няма да успее да задържи бастуна за трети път. Затова той извъртя дръжката му. Отзова се тихо штракване. Кейл дръпна силно. Той се катурна назад и изненадано се втренчи в края на бастуна, останал в ръката му. Адамат се хвърли напред, стиснал бастуна кинжал пред себе си и заби късото острие в стомаха на Кейл. Изтегли го и го заби отново, и после отново. Инспекторът залитна на една страна след последния ласък, загледан в Кейл. Огнярят също се взираше в него, притиснал ръце към стомаха си и тихо стенеше заради болката. Той ще разбере, каза Кейл. Лорд Ветъс ще разбере, че си се върнал и ще убие жена ти. Адамат се изправи и насочи острието към лицето му. Значи още е жива. Кейл не отговори. Ами Йосип синът ми. Извикай е лекар, каза Кейл. Ако го направиш веднага, ще ти кажа за сина ти. Съседът ми е лекар. Кажи ми и ще го доведа. Кейл изпусна дълъг и стързан дъх. Синът ти. Синът ти го няма. Отведоха го. Не зная къде, но го няма. Жена ти е там. Тя. Какво тя? Доведи лекар. Кажи ми. Главоболието на Адамат ставаше неистово. Агонията бе нетърпима, и според вида на подгизналата риза и сакото му трябваше да е изгубил много кръв. Ветас? Ще научи. Смяташе, че може би Тамас те е прибрал? Че си арестуван. Или застрелян. Но сега ще разбере, че си жив. Адамат скръцна с зъби. Не и ако не открият тялото ти. Той не се чувстваше уверен. Че ще тласне право и точно, но върхът на укриваното в басту на острие потъна в окото на Кейл и спря едва когато достигна тилната кост. Адамат го извади и зачака конвулсиите на тялото да затихнат, преди да почисти оръжието в дрехата на Кейл. Инспекторът се съблече до кръста и хвърли кървавите си дрехи върху трупа на Кейл. Отново обходи къщата в търсене на следи от присъствието на огняря, след което отиде да вземе огледалото си за бръснене. Насреща му се взираше окървавено лице с мътен поглед. Сам не можеше да се познае. Носът му стоеше изкривен почти под прав ъгъл. Адамът го докосна съвсем леко и едва не изкрещя от болка. Постави по една ръка от всяка страна на носа си и се втренчи в очите си. Сега или никога. Той сграбчи носа си и го изправи. Дойде на себе си проснат върху кухненския пот. Осъзна, че са го свестили нечи удари по главния вход. Бавно се надигна и погледна в огледалото. Под слоя засъхнала кръв можа да различи, че носът му отново си беше на мястото. Почуди се дали съкрушаващата болка, която дори в момента го караше да иска да припадне, си заслужаваше. Отнемо цяла минута, за да презареди пистолета с треперещите си ръце. Едва тогава той се приближи до входната врата и надникна през прозореца беше една от съседките му. Възрастна жена, прегърбена от старост, припряно наметнала шал над дневната си рокля. Адамат така и не бе научил името й. Той открехна вратата. При вида му жената едва не изпищя. «Какво желаете?» – попита инспекторът. «Добре ли?» «Добре ли сте?» – попита тя стреперещ глас. «Стори ми се, че чух изстрел – а преди няма и пет минути чух сърце раздирателен писък. Истрел. Никакъв изстрел не е имало. Ужасно съжалявам, че отварям в такъв вид. Паднах и си щупих носа. Тък му го намествах. Вероятно това е бил писъкът, който сте чули. Тя продължаваше да се взира в него, сякаш имаше някакво привидение на среща си. Сигурен ли сте, че сте добре? Просто счупен нос, Махна с ръка към лицето си Адамат. Нещастен случай, уверявам ви. Ще отида да доведа доктора. Не, моля ви, спря Адамат. Аз самият ще отида при него скоро. Няма нужда да го правите. Няма да ме затрудни, настоявам. Госпожо, Адамат прибави строгост към гласа си, ала не прецени, че повишеният тон ще резонира в носа му. Болката едва не го повали обратно на пода. Ако нямате нищо против, и сам мога да се грижа за себе си. При никакви обстоятелства не викайте, доктор, ако сте сигурен. Проклети сплетници. Да, госпожо, благодаря, сигурен съм. Адамат затвори вратата и огледа безпорядъка в коридора. Навсякъде имаше кръв, по килима, по пода, по стените. И по цялата входна врата. Трябваха му часове и голяма част от чершафите на фая, за да отстрани всичката кръв. Работеше при пряно. Знаеше ли, някой друг от хората на вета сможеше да се появи всеки момент. Но трябваше да изчисти къщата. Не трябваше да остават никакви следи, че е бил тук. Когато приключи, Адамат се зае да почисти и самия себе си. Пълна бутилка вино притъпи болката в главата му до глухо обучене. Беше се смрачило. Инспекторът умота трупа на Кейл във вече използваните за почистване чершафи и го извлече през задния вход, като мислеше колко ядосана щеше да бъде фая, след като научеше за какво са отишли всичките й чершафи. В единия ъгъл на малката му градина имаше барака, а под нея имаше неизползвано мазе. То беше малко, с размерите на пътническо купе. Адамат влезе в него и заопипва в тъмнината, докато не откри търсеното. Въже – чието край изчезваше в пръстения пот. Той хвана въжето и задърпа, освобождавайки заровения дървен съндък. Отнесе го в градината и се върна в подземието, за да хвърли там трупа. Пренареди инструментите, така че да изглежда сякаш от известно време никой не е бил тук и затвори вратата след себе си. В съндъка бяха всичките му заделени до момента спестявания, които бе започнал да събира от момента, в който узна, че задълженията по заема, теглен за печатницата Адамат и приятели, е бил продаден на Палаги. От тогава Адамат нямаше доверие на банкерите. Вътре имаше малко под 25 хиляди. Не беше достатъчно. Изобщо не беше достатъчно. Посвети още няколко часа на почистване, за да се увери, че отстранил всички следи от кръв, след което събра един куфар с детски дрехи, взе съндъка пистолета и бастуна си и пое по улицата да търси наемна кола. Облегнат на пръстения насип, Таниел гледаше към облачното небе. Огромни бели облаци се движеха заплашително сред небето, тътнещи като пяната върху гребена на вълната, когато се разбиваше в брега. На места облаците си вееха. Може би дъжд. Надяваше се да не е така. Насипите щяха да се превърнат в кал, а дъждът щеше да повреди барута и на двете страни. В далечината глухо отекваха кезианските барабани. От мястото, на което Таниел беше легнал върху хладната, твърда земя, му се струваше, че звукът идва от много далеч. Виж, виковете на адранските офицери бяха по-близки. Искаше му се да им кресне да млъкнат. Всеки мъж на фронта знаеше, че е много вероятно днес да срещне смъртта. Всеки мъж на фронта знаеше, че атаката на кезианците ще бъде успешна и те отново ще завземат насипите, както предишния ден и както деня преди това. Духът на войниците беше не просто мъртъв. Той беше обесен, застрелян, после завлечен, разсечен и заровен в каменист гроб. Какво е положението? Попита Таниел. Полковник Етан стоеше на няколко крачки зад върха на насипа, като размахваше сабя и прибавяше своите насърчения към безполезното дърдорене на офицерите. Носеше униформената си висока шапка от меча кожа с лилаво перо, подобаваща на офицер от гренадирите. Погледът му беше фиксиран върху настъпващата кезианска пехота, която все още беше далеч от твът насипите. Идват, отвърна етан. Таниел разглеждаше облаците. Събудете ме, когато дойдат, каза той и притвори клепачи. Някои от гренадирите се засмяха. Таниел отвори очи, подири с поглед веселяците и им се ухили в отговор. Сам се изненада от лекотата, с която се усмихна. Само преди дни самото действие му се струваше чуждо. Сега той зърна капоел да стои близо до етан. Девойката седеше върху насипа с вдигнато коляно, подпряла брадичка над ланта си. Тя също наблюдаваше настъпващите редици. Дори гренадирите, най-силните и храбри мъже в Адранската армия, имаха леко изнервен вид. Те знаеха какво е да се намираш на фронта. Но погледът на Капоел оставаше замислен, проницателен, без никакъв намек за страх. Изглеждаше смъртоносна като фатрастанска дива котка. Таниел се зачуди какво ли виждаше тя, което другите не можеха. «Приближават», каза Етан. Той стоеше напрегнат, стиснал до болка дръжката на сабята си. Къде ли беше Крезимир? Защо Богът не беше се показал? Защо не ги беше избил, попилявайки ги с магия, вместо да позволява на армията си да отнема ден след ден, къс по къса дранските отбранителни позиции? Ето ги! Таниел стисна пушката си с две ръце. Трябваше да разчете времето до последната секунда. Не биваше да има никакво колебание трябваше да. Сега, с крайчеца на окото си Таниел улови бегла сянка. Той тласна оръжието си право нагоре, забивайки две педи и половина стомана право между краката на скачещия пазител. Сблъсъкът едва не изтръгна пушката от ръцете на Таниел. Свик той заби щика още по-високо, при което пазителят остана да размахва крайници във въздуха, подобно на лакомство на клечка, и го тръщна на земята. Явно дори един пазител можеше да бъде сварен неподготвен. Създанието лежа няколко мига в пълен шок, око корило очи, с паникьосън вид на лицето. После започна да се мята в опит да се освободи от щика, който Таниел бе забил в задника му. Дозина гренадири връхлетяха връз пазителя с щикове и саби. Само след секунди всичко, което беше останало от него, беше купчина окървавена кайма. Таниел освободи щика си от мъртвото създание в мига, в който адранските бранители откриха огън. Разкарайте го, нареди етан. Сам той и още двама гренадири повдигнаха мъртвия пазител и го хвърлиха отвъд насипа, оставяйки го да се търкаля надолу по склона. Настъпващите редици се поколебаха при пресрещналия ги мускетен залп. Стотици рухнаха, а лакезианската военна машина продължи напред, стъпквайки телата им. Ето, че вече свеждаха собствените си мускети и се хвърляха на нож. Таниел се изправи над насипа и стреля. Кезиански майор падна от седлото си. Етан се приближи до него. За мен беше удоволствие да те познавам, приятелю, каза гренадират, вперил поглед в прииждащите врагове. Днес няма да изгубим, отвърна Таниел и постави вид в памук куршум в оръжието си, а после разкъса с палеца си края на барутен фишек с едно продължително вдишване и шмърка целия заряд и потърка носа си с опакото на дланта си. «Не и днес!» каза той. После повтори по-силно. «Днес няма да изгубим!» Почувства как в него се надига гняв. Защо трябваше да губят? Защо трябваше да отстъпват и да бягат? Те бяха по-добри от кезианците. Адранската армия се ползваше с заслужената репутация на страховита в целите девет кралства. Той се обърна към гренадирите. Вие, хора на Фелдмаршалта, масли сте? Е, Фелдмаршалът е мъртъв, обади се някой. Таниел почувства как плюнката изхвърква от устата му. Попитах ви нещо, провикна се Таниел. Аз съм войник на Фелдмаршала. Е, там повдигна меча си. И винаги ще си остана такъв. Ами вие, израва Таниел към гренадирите. Да, отвърнаха те в един глас, повдигнали мускети. Адранската армия, армията на Тамас, не губи. Можете да побегнете, Таниел протегна ръка към гренадирите, когато прозвучи сигналът за отстъпление. Бягайте, що мискате, при генерал Тиловаците, оставете врага да се упражнява в стрелба по гърбовете ви. Но аз ще остана тук, докато кезианците не се пречупят. Аз също, каза Етан и размаха сабята си. Аз също изкръщяха в един глас гренадирите. Таниел отново се обърна към врага. Да им дадем да се разберат. Той зърна лицето на баща си, като прокъсан флаг пред себе си. Видя Влора, Сабон, Андрия и всички останали барутни магове. Можеше да види и приятелите си от седма и девета. Видението трая само миг, заменено от кървава пелена. Таниел почувства как краката му го отвеждат отвъд върха на насипа и право към штурмуващия враг. Пукотът на мускети и тътенът на уръдия внезапно се изгубиха сред грохота на връхлитащата пехота. Таниел изкорми кезиански войник с щика си и блъсна друг с приклада, като го изблъска и го запрати на земята. Офицерска Сабя жил на бузата му непосредствено под окото. Таниел почувства разреза, но барутният транс и адреналинът превръщаха болката в незначително усещане. Той изплющя с приклада по челюста на офицера, сетне прониза някакъв пехотинец. Кезианците бяха навсякъде около него и Таниел почувства внезапна паника. Бързината и силата нямаше да му помогнат срещу подобна тълпа. Те просто можеха да го удавят с числеността си, както самият Таниел и гренадирите бяха разкъсали онзи пазител. Той видя щик да полита към сърцето му. Приведе се рязко и усети как острието разкъсва дрехата и минава над рамото му, след което заби умрука си в лицето на войника. И тогава, неочаквано, вече не беше сам, а дранските гренадири с високите си шапки и куртките с алени маншети се озоваха около него. Техните мускети пресрещнаха кезианския наплив. С приклад, разнесе се грамовният глас на етан. Напред! Сечи. С приклад. Напред. Сечи. Докато кезианските пехотинци връхлитаха в безредие, гренадирите от 12-та бригада се движеха в сгъстен строй. Всички те бяха избрани заради огромния си ръст и бяха обучени да посрещат врага без колебани. Бяха скочили след Таниел отвъд насипа и сега напредваха методично, без да спират да размахват щикове. Приличаха на земеделци излезли на коситба. Таниел се сля с редицата гренадири и се присъедини към настъплението им. За негова изненада, кезианската пехота се разпадаше пред тях. Той познаваше силата, познаваше и бързината. Ала Мощана на задружните гренадири го смая. Ритъмът, с който се движеха, започна да канти в гърдите му. Един от кезианските войници излезе от редицата си напред, като се хвърли към Таниел и го блъсна назад. Гренадирите запълниха образувалата се пролука, без да нарушават ритъма си. Таниел се заборичка с противника си, хвърли го на земята и притисна с шията му. Хвърли поглед към линията на гренадирите и... С крайчеца на окото си зърна как един пазител се врязва в редицата им. Най-едрите и силни мъже в цял адро се разлетяха като кукли под напора му. Втори пазител се хвърли сред тях. Полковник Етан залитна назад с окървавено чело. Той бързо се опомни и замахна с тежката си сабя, отсичайки китката на съществото. Пазителят скочи към него, сграбчи го за шията и започна да разтърсва 100 килограмовия мъж във въздуха, както куче, плъх, прозвуча тръба. Отстъпление. Таниел бе разкъсан от ярост. Не, той нямаше да отстъпи. Щеше да напусне бойното поле единствено като победител. Той оголи зъби, войникът под бутуша му беше забравен. Етан изпадаше в шок, подбелил очи. Таниел вдигна пушката си, насочил щика и се затича. Нещо се стовари върху него отстрани. Той отхвърча, неконтролируемото падане за тормози сърцето му за няколкото мига, преди да удари земята. Таниел отскочи от трупа на някакъв пехотинец. Сблъсъкът изтръгна пушката от ръцете му и когато се изправи на крака, се оказа невъоръжен. Нямаше време да реагира. Този нов пазител беше твърде бърз. Едър и умрук се заби в лицето му и го накара да залитне. Таниел възстанови равновесието си и се подготви за нов удар. Мислено докосна парченце Барут, но нищо не се случи. Имаше насреща си черен пазител. Следващият удар пропусна, тъй като пазителят започна да се мята в опит да отърси скочилата на гърба му Капуел. Тя висеше на една от иглите си, забита дълбоко в рамото на съществото. Беше пропуснала гръбначния му стълб на косъм, така че раната единствено го разяряваше още повече. Таниел изтегли ножа от бутуша си. Напрегна мускули, готов за скок, когато пазителят неочаквано се вцепени, залитна напред и тежко се свлече на колене. Капоел спокойно изтегли иглата си и се отдръпна. На лицето й бе изникнала злостна усмивка, а в едната си ръка държеше полузавършена восъчна фигурка. Пръстите й трескаво я оформяха. Пазителят се изправи на крака, макар все още да се улюляваше и залиташе. След една неуверена крачка в страни той внезапно се затича напред срещу кезианците. Половината от гренадирите все още се сражаваха, макар и без предишната ефективност. Все повече от тях рухваха под вражеската пехота. С един единствен скок пазителят прелетя над главите им и се приземи сред кезианските редици. Повечето от пехотинците не му обърнаха внимание. Те бяха свикнали с присъствието на пазителите. Ужасът се разрази едва когато пазителят грабна нечия захвърлена сабя и започна да сече. Паниката на кезианците беше заразителна. Пред погледа на Таниел те започнаха да отстъпват с крясъци от създанието. Неколцина се опитаха да останат и да се бият. Някои дори нападнаха урода. Нечи щик прониза шията му. Пазителят го отчупи като клечка и продължи да нанася уроди. Кезианците започваха да поддават. Таниел бе убивал пазители в ръкопашен бой, същите създания, които тероризираха Адранската армия, а сега Капоел бе насъскала едно от тях срещу кезианците. По цялото му тяло, от петите до върха на пръстите, премина тръпка и той се зачуди в какво точно се беше превърнал, че да може да се изправи пред подобно свирепо чудовище. При мен... Таниел повдигна пушката над главата си. При мен... Изкрещя той над звука от тръбите, които още по-настойчиво призоваваха гренадирите да се отеглят. Майната им на тръбите ще се бием. Кезианските редици се разкъсаха окончателно. Никой от техните барабанчици не даваше сигнал за отстъпление, но въпреки това те бягаха. Малцината останали пазители бяха надвити и безмилостно посечени. Някои от кезианците захвърлиха оръжие и паднаха на колене в знак, че се предават. Контролираният от Капоел пазител преследва кезианците почти до самия им лагер. Десетина други пазители се стекоха, за да се опитат да го обезвредят. Погледът на Капоел сияеше с веселие, восъчната фигура в ръцете и потрепваше и се въртеше. Устните й се разтвориха в безгласен смях. Пазителят продължи да се бие. Противниците го пронизваха, се чаха и прострелваха, ала той не рухваше. И тогава Капоел повдигна фигурката и бутна с палец главата й. Пазителят се свлече на земята. Таниел се взираше в нея с отворена уста. Как беше възможно това момиче, същата жена, Притискала се така плътно до него, в един момент да спи като дете в прегръдките му, а в следващия да се появи на бойното поле с силата на богиня на отмъщението. Тя се обърна, сякаш почувствала погледа му и му се усмихна срамежливо. За един миг отново се превърна в невръстната девойка, която бе открил в колиба сред фатрастанските блата. Таниел едва се сдържаше да не стича до нея, да я грабне на ръце и да я отнесе далеч от тази лудост. Да се увери, че е добре. Но той чувстваше, че вече няма право да се нарича нейн закрилник. Не и след случилото се в Крезим Курга. Имаше усещане, че Капоел бе започнала да разкрива коя или каква е в действителност. Без да мисли за собствените си рани, Таниел се зае да търси полковник Етан. Откри го затиснат под трупа на пазител. Той избута тялото и с облегчение откри, че Етан все още диша. В очите на полковника обаче личеше дълбока оплаха. Не мога да си движа краката, каза Етан. Таниел коленичи край него и почувства как същата паника завладява и него. Всичко е наред. Ще ти доведем лекар. Не си чувствам краката. Етан се вкопчи в ръката му. Той изпъшка, по лицето му пролича, че се опитва да се раздвижи. Не ги чувствам. Сърцето на Таниел истина. Етан бе един от най-силните мъже, които познаваше. Да умреш в битка беше едно, но да осъкатееш по такъв начин. Доведете лекар, изкрещя Таниел. И им кажете да престанат да надуват проклетите тръби. Вече победихме, мамка му. Етан се отпусна. Победихме ли? Победихме. Таниел огледа бойното поле. От към адранската страна вече тичаха подкрепления. Ако сред тях нямаше и едничък лекар, Таниял щеше да удуши някого. Ти успя, каза Етан. Отблъсна врага. Не, ти го стори. Ти и твоите гренадири. Нямаше да успеем без теб. Сега Етан често притваряше клепачи. Таниел се опитваше да открие някаква рана върху тялото му. С изкривено от болка лице, полковникът се вкопчи в ръкава му толкова силно, че кокълчетата на ръката му побеляха. Видях как те гледаха момчетата. Бяха готови и в задгробните ями да те последват. Също като Тамас. Също като баща ти. Не говори такива ужасяващи неща, отвърна Таниел. По бузите му се стичаха горещи сълзи. Аз нямам нищо общо с дъртия негодник. Таниел, обещай ми, че ще спечелиш войната. Обещай ми, че ще довършиш всичко това. Обещай, че това няма да е последната победа на Адро. Няма нужда от обещания, рече Таниел. Ти няма да умреш. Етан го дръпна към себе си. Не си чувствам проклетите крака. Много добре знам какво означава това, задник такъв. Никога повече няма да помириш в бойно поле. Затова сега ми обещай, че ще спечелиш войната. Не знам дали мога. Етан го зашлеви. Бузата на Таниел пламна под удара. Обещай ми. Вторият шамар едва не събори барутния мак. Дори и проснат на земята, с обездвижени нозе, етан беше силен. Обещай. Жена в униформата на военен лекар припряно се приведе от другата страна на полковника. Тя го огледа, сбърчила чело. Къде сте ранен? Кръстът ми е счупен, каза етан. Гласът му секна за момент. Той погледна Таниел в очите. Обещай ми. Не. В очите на полковника блеснаха сълзи. Страхливец. Ако умирах, щеше да ми обещаеш. Защото тогава нямаше да ти се налага да отговаряш пред мен. Но аз не умирам и за това отказваш да обещаеш. Проклет страхливец. Таниел се извърна. Сам знаеше, че това е истина. Една от покритите болнични коли се приближи, за да отнесе етан обратно в лагера. Полковникът извърна глава от Таниел. Самият барутен мак не тръгна редом до него, щом потеглиха. Вражеската атака бе отблъсната. Дадените от врага жертви сигурно наброяваха хиляда. Ранените бяха двойно повече, а няколко стотици бяха пленени. От немо известно време да осъзнае, че е обграден от войници гренадирите от 12-та бригада. Най-низкият от тях се извисяваше с една глава на Таниел. Колко ли бяха погинали днес? Несъмнено трябваше да са понесли ужасяващи загуби. Един от гренадирите се приближи към него. Таниел обмисли дали да не се отдалечи. Можеше да си проправи път през тях и да се прибере в лагера. Бяха ли чули разговора му сетан? Бяха ли чули как полковникът го нарече страхливец? Гренадирът стискаше шапката си в едната си ръка. Другата беше празна. Свита в юмрук. Танял повдигна брадичка и зачака удара. Сър, каза гренадират. Хайде, заслужавам си го. Гренадират го погледна объркано. Той сведе поглед към юмрука си и отпусна пръсти. Сър, вие не сте страхливец, полковникът. Никой не иска да свърши по такъв начин. Нещата, който ви наговори. Вие не сте страхливец. Току-що видяхме как сам се хвърлихте срещу цяла вражеска бригада. Исках да ви кажа, че ако имате нужда от нещо, каквото и да е, просто кажете. Можете да разчитате на мен. Подозирам, че повечето от момчетата ще ви кажат същото. Останалите потвърдиха с кимване, след което с крачка поеха обратно към лагера. Няколко минути Таниел, не помръдна от мястото си, останал да наблюдава как санитарите отнасят мъртвите и ранените. Когато почувства присъствието зад себе си, не му трябваше да се обръща. Беше Капоел. Барутният мак обърса сълзите от лицето си с ръкава на куртката си. Не трябва ли да претърсваш телата или каквото там правиш? Попита той. Тя го хвана за ръката. Таниел искаше да се отдръпне, но не можеше. Двамата стояха неподвижно, в мълчание, докато край тях кръвта на умиращите и убитите се смесваше и превръщаше в Червено море Адранската пръст. Таниел повдигна ръката на Капоел. Жестът беше импулсивен, ненадеен и по-късно сам не можеше да си обясни какво го беше подтикнало да го направи, но той притисна устни до длантай. Ще сложа край на всичко това, каза Таниел. Ще убия Крезимир. Този път завинаги. Казваше, че ти трябва кръвта му ще я получиш, дори ако се наложи да умра заради това. С крайчеца на окото си видя как тя леко поклаща глава. Неочаквано Капоел пристъпи пред него, обгърна тила му с пръсти и го придърпа надолу към себе си, притискайки топлите си устни до неговите. Поддопира кръвта на Таниел сякаш пламна, а когато тя най-сетне се отдръпна, той не можеше да си поеме дъх. С усилие се задържа на крака, като се опита да се убеди, че обзелата го слабост се дължеше на изгубената от него кръв. Тогава моментът отмина и неразгадаема, както винаги, капоел пое по задачите си, като се приведе над трупа на мъртъв адрански войник. Смаяният Таниел остана да я наблюдава няколко минути докато някакво раздвижване в тила на кезианските редици не го изтръгна от унеса Войникът в него се пробуди отново, вечно наштрек за нови заплахи от страна на врага. Кезианските войници издигаха нещо в небето над лагера си на север от стените на Бутфил. За да се вижда от подобно разстояние, трябваше да става дума за нещо с височината на най-малко 8-етажна сграда. Таниел вдиши щипка барут, за да изостри зрението си. Беше огромна града, очевидно оформена от ствола на вековно дърво. Войници и пленници се суетяха около дървената колона и се разгърнаха като ветрило зад нея, опънали многобройни въжета, вързани за върха й. Колоната бе повдигната високо, след което внезапно пропадна на около 5 метра надолу, вероятно в предварително изкопана дупка и застана изправена. Таниел се наваси. Можеше да различи нещо отстрани върху колоната. Може би човек. Магът присви очи. Да, приличаше на жена. Беше гола, прикована към колоната за китките, а дланите й липсваха. Пристегнало кръста и въже и я придържаше към колоната. Таниел се взираше в цепене. Може би беше предателка, която използваха за пример. Липсващите китки сочеха, че е била привилегирована. Какво можеше? Тялото се раздвижи. Хиляди ями, тя беше още жива. Тя повдигна глава и кръвта на Таниел се смрази. Той я познаваше. За последно двамата се бяха сблъскали в крезим Курга където барутният мак на празно се опита да й попречи да призове Крезимир. Беше Жулин. Глава 18. Тамас изчакваше завръщането на разузнавачите и се вслушваше в познатата глъчка на събиращите лагера войници. Тази сутрин хората разговаряха непринудено помежду си, нещо липсвало през последните две седмици, откакто бе започнал неистовия им поход към дома. Някой се засмя в далечината. Нищо не ободряваше така, както пълният стомах. Когато към това се прибавеше и възторгът от победата над кезианския авангард, Тамас почти можеше да нарече хората си щастливи. Почти. Фелдмаршалът не обичаше да яде конско месо. Напомняше му за трудните времена в Гурла, за глада, болестите и пустинната жега, когато той и другарите му бяха принудени да убиват напълно здрави коне, за да оцелеят. Вкусът беше леко сладникъв, а мирисът беше по-силен от този на говеждото. Освен това, месото на кавалерийските коне беше жилаво, но пък поне стомахът му вече не къркореше. Какво има, войнико? Влора стоеше мирно от другата страна на огъня. Тя отсечено отдаде чест. Приближава вражеска делегация, сър. Носят бяло знаме. Тамас запрати парченце мазнина сред пламъците и се заслуша в съсъка му. Изправи се бавно като бършеше ръце в вече омазнена носна кърпа. Това представляваше друг проблем, пред който бяха изправени. Липсата на цивилни означаваше липса на перачки. И двете му униформи бяха изцапани и прашасали, а самият Тамас смърдеше на помийна яма. Адом да не дава да си изпереш собствената униформа, обади се тънко гласче от дълбините на ума му. Тамас си изкиска. Сър, попита Влора. Нищо, войнико, ще посрещна делегатите отвъд лагера. Олем. Тук съм, сър. Той се присъедини към Тамас заедно с неколцина от хората си. Войниците от 9-та бригада, които щяха да поемат последни, вече привършваха с приготовленията, събираха палатки и гасяха огньове. След 20 минути щяха да потеглят. Техните другари от 7 бригада вече напредваха, някои вече отдалечени на половин миля надолу по пътя. Фелдмаршалът подмина редица кули, които бяха намерили сред изоставените руини на Юндора. Дъските им тъмнееха от попилата в тях кръв на ранените и миришеха на смърт от 10 крачки разстояние. Днес те щяха да пренесат ранените, които бяха успели да останат живи през последните два дни. Нека войниците да измият кулите, обърна се Тамаска Молем. Всъщност, искам къпането да стане задължително. В гората има множество потоци. Организирайте нещата с разузнавачите. Край всеки поток, който минем, да се умиват по 50 души. Ако не се пазим, много скоро и с лагера ще плъзнат зарази. Те е вярно, сър. Олен потърка потъмнялата си от прах униформа. Аз също не бих имал нищо против да се освежа. Лагерът остана зад тях, скоро те подминаха и последните постове. Гората отвъд оставаше спокойна, озвучава на единствено от подвикванията на птиците и цвъртенето на катерици. Тамас приветстваше птичета песен. Тя му напомняше за мирните дни, разсейваше го от противните крясъци на маршоядните гарвани и споменът за планини от трупове, който изникваше, щом затвореше очи. Тамас зърна кезианските конници, преди те да го забележат. Бяха около 12. Бяха спрели конете си насред пътя, безстрастно загледани в адранските постове. Носеха тежки кирасирски наградници над кафеникави униформи с зелен кант. При появата на фелдмаршала те слязоха от седлата, а един от тях свали шлема си и закрачи да го пресрещне. Фелдмаршал Тамас? Попита той. Същият. Аз съм генерал Бьонди и пил, каза мъжът на Адрански, като говореше с лек акцент. Той протегна ръка. За мен е удоволствие. Тамас тисна протегнатата ръка. Насреща му стоеше млад мъж някъде към края на 20-те. Лицето му изглеждаше момчешко, следствие от кабалистичните процедури, запазващи младежкия вид на владетелите на девете кралства. Дори само възоснова на тази особеност, Тамас можеше да отгатне, че има насреща си един от синовете на Ипил, ако не заради името и репутацията му любимият син на краля. Военните ви постижения са известни на мнозина. Беон скромно наклони глава. Същото се отнася и за вас. На какво дължа честа? Попита Тамас. Обикновена формалност, разбира се. Той отлично знаеше защо е дошъл. Интересуват ме намеренията, довели ви в границите на моята родина. Отправил съм се към собственото си отечество, за да го защитавам от агресията на един тиранин. Беон дори не мигна при тази насочена към баща му обида. Тамас мислено си отбеляза този факт. Явно притежаваше по-голямо хладнокръвие от братята си. Опасявам се, че не мога да ви позволя това. В такъв случай попадаме в безисходно положение. Изход има, струва ми се, рече Беон. Дойдох да поискам да се предадете. Изход няма. Няма да се предам, лаконично заяви Тамас. Беон кимна, макар и по-скоро на себе си. Страхувах се, че ще кажете това. Нима! Тамас отлично познаваше репутацията на Беон. Страхът не се вписваше в нея. Той беше почти безразсъдно храбър. Не се поколебаваше да се възползва от обстоятелства, пред които посредствените пълководци биха се стъписали. Тази му дързост му беше служила добре не горя от желание да преследвам прословутия фелдмаршал Тамас. Вече се погрижихте за моя авангард. Накарахте ги, как го казвате, да подвият опашки, нали това е изразът. Беон погледна през рамо към един от придружителите си. Въпросният носеше униформата на драгун, справ меч и без наградника на кирасир. Командирите им едва се отърваха живи. Бихте могли просто да ме оставите да си вървя ведро напомни Тамас. Трябват ми само няколко седмици. Беон се засмя. И тогава баща ми ще ми отсече главата. Вашите войници са гладни, Тамас. Нямате храна, като изключим месото на убитите, коне от моя авангард. Ще бъда честен. Ще ви кажа пред какво се изправяте, а вие ще решите дали да се предадете. Съгласен ли сте? Фелдмаршалът и сумтя. Това е повече от честно. Чудесно! Следват ме 10 000 драгуни и 5500 кирасири. По-големият ми брат се намира на около седмица път зад мен, начало на 30 000 пехотинци. Знам, че вие предвождате 11 000 души. Това прави съотношение 4 към 1 в наша полза. Безнадежно е да очаквате, че ще успеете да прекосите границата. Предайте се сега и хората ви ще бъдат третирани хуманно, както подобава на военнопленници. Беон замълча и повдигна ръка с благоговен жест. Изучавал съм делата ви, Тамас. Вие не захвърляте живота на хората си без причина. Щом сте запознат с кариерата ми, тихо каза Тамас, значи знаете, че аз не губя. Беон го наблюдаваше развеселено. Вие сте мъртвец, Тамас. Имате ли някакво последно желание? Да, имам над сто ранени. Ако ви ги предам, ще получи ли думата ви, че ще бъдат третирани като военнопленници? За да напредвате по-бързо ли? Не. Всеки ранен, който попадне в ръцете ни, ще бъде екзекутиран като престъпник. Беон беше джентълмен от глава до пети. Напълно вероятно беше да блафира. Можеше ли Тамас да поеме този риск? В такъв случай, генерале, нямам какво повече да ви кажа. Беон кимна почтително. Бих ви пожелал успех, но... Разбирам ви отлично. Кезианците отново въседнаха конете си и препуснаха обратно по пътя. Тамас ги наблюдаваше как си отиват. Този генерал щеше да му създаде затруднение. Кезианската армия на практика поощряваше некадърността, тъй като тамошните благородници закупуваха офицерските си чинове или ставаха генерали по прищявка на краля но понякога все пак се случваше талантът да изплува над плявата. Олем, каза Тамас. Телохранителят се изпъна, макар че погледът му оставаше вперен по посока на кизианците. Личеше, че ръцете го сърбят за битка. Сър, намери ми брадва и ела в челото на колоната. В стандартната екипировка на адранския пехотинец влизаха брадвичка и лопата, засечене на дърва и изкопаване на помийни ями. Добрите пълководци им намираха още много приложения. Тамас се качи на коня си и препусна към началото на колоната. Намери полковник Арбър и неговия батальон в авангарда. Полковникът раздвижваше челюст и извади изкуствените си ченета тъкмо, когато Тамас застана до него. Хубав ден, сър! Дърветата поддържат гората хладна. Тамас огледа пътя. Той се виеше по протежение на стръмен, гъсто обрасъл с дървета хълм. Все пак до земята достигаше достатъчно светлина, за да може да се развие гъста ниска растителност, шипеста и оплетена. Без пътя местността щеше да е почти непроходима. Имам задача за хората ти, полковник, рече Тамас. Вземи два взвода и ги отведи в страни. Арбър изрева по адрес на 19 и 34 взвод. По времето, когато войниците вече се намираха в страни от пътя, изникна Олем. Той слезе от седлото и подаде на Тамас Брадва. Фелдмаршалът свали куртката и ризата си и погледна войниците. По пътите ни търчат 15 000 кавалеристи, обяви той. Благодарение на конете си те напредват по-бързо от нас и същевременно не се изморяват толкова. Е, аз имам намерение да променя това. На всяко място, където пътят се стеснява, както е и там, Тамас посочи към участъка близо до върха на хълма. Ние ще изсипваме по няколко тона отломки. Съберете камъни, паднали дървета, всякакви отломки. Веднага, щом колоната отмине, затрупваме пътя. Тамас си избра едно дърво. Дори трима нямаше да успеят да опашат ствола му с ръце. Щеше да свърши идеална работа. Фелдмаршалът пристъпи до него и започна да сече. Войниците от двата взвода последваха примера му. Някои се захванаха да секат и кастрят, други събираха всичко, което можеха от околния лес. Много скоро от двете страни на пътя изникнаха огромни купчини. Тамас привлече помощта на още два взвода и по времето, когато и последните войници от колоната отминаха, другарите им бяха готови да повалят шест огромни дървета в разпътя. Дочул тропота на копита, Тамас извърна глава. Беше просто Гаврил. Той спря коня си край маршала. Ти ли си последният от разузнавачите ни? Попита Тамас. Тъй е вярно, каза Гаврил. Кезианците се намират на една миля зад мен. Никак не пришпорват конете. Не изглежда да бързат. Той огледа струпаните купчините камъни и клони. Седнал да се чее дърва като дървар. Харесвам тази ти страна. Дано всичката тази работа си е заслужавала. Ще им отнеме часове, докато разчистят пътя, Изтъкната мас. Или просто ще заобиколят. Фелдмаршалът обърса пота от челото си. Ако врагът действително намереше друг път през гората, целият им труд щеше да е отишъл на вятъра. Ще могат ли? Ще трябва да обходят местността, каза Гаврил. И ще напредват бавно, защото ще се опасяват да не си заложил капани. Така че, може и да си ни спечелил малко време. Тамас взе ризата си от Олем, а един от войниците доведе коня му. Фелдмаршалът го въседна. Дърпай! Провикна се той към хората, стиснали въжетата. Минути по-късно дърветата се сгромолясаха на земята. Повалянето им бе разчетено с идеята да се вклинят едно в друго и да запречат пътя. Отстраняването им нямаше да е толкова лесно, колкото просто да метна въже около тях и да ги изтеглят. Войниците нахвърляха отгоре им останалите приготвени отломки. Когато приключиха из това, Тамас ги изпрати да маршируват с двойно ускорен ход, за да догонят колоната. Кажи на разузнавачите си да набелязват други подходящи места за блокада, обърна се Тамас към Гаврил. Смятай го за свършено. Олем, погрижи се хората, които работиха тук вечерта да получат двойна порция месо. Заслужиха си го. Слушам, Сър. Тамас облече ризата си. Мислете по какъв друг начин бихме могли да забавим преследвачите. Сигурен съм, че след разчистването на всяка блокада ще изпращат подирени някоя и друга рота, за да не ни позволяват да се откъснем, но искам да задържим ядрото на силите им колкото се може по-далеч от нас. Чух, че си се срещнал с кезианския генерал, каза Гаврил. Да, Беонди и Пил най-малкият син на краля. Гаврил и Сумтя. Чувал съм, че бил свестен, доколкото това е възможно за едно от изчадията на Ипил. Такъв е. Как мина? За едно нещо съжалявам, а за друго се надявам. Гаврил го погледна с любопитство. За какво се надяваш? Надявам се, че не съм допуснал ужасна грешка с отказа си да се предам. А за какво съжаляваш? Жалко е, че Беон не е първородният син на Ипил, от него щеше да излезе чудесен крал. Съжалявам, че ще се наложи да го убие. Дойдох при първа възможност, каза Адамат. Седни. Адамат седна срещу Рикар и се облегна назад. Лицето на Рикар беше мрачно. Малкото останало му коса стърчеше в произволни посоки. Очите му бяха изтощени, брадата му стоеше невчесена, дрехите смачкани. Нещо съвсем нетипично за Рикар – приятелят му се взираше в пода. Разбрали новините, попита той и посочи към вестника върху бюрото си. Броят, оповестяващ смъртта на фелдмаршал Тамас, вече беше остарял със седмица. Цял адро знае, каза Адамат. Рикар най-сетне вдигна поглед. Штом зърна лицето на Адамат, едва не падна от стола си. Богове, какво ти се е случило? Адамат щеше да изсумти, ако не беше болката. Вероятно изглеждаше далеч по-зле от Рикар. Недоспал, с наскоро чупен и наместен нос, с ранички и синини по цялото си лице. Този страховит вид пречеше на работата му. Никой не искаше да си има вземане даване с човек и ал подобен пердах. Натъкнах се на известни затруднения в последно време, каза Адамат. Рикар чакаше някакво обяснение. Но Адамат нямаше намерение да се впуска в подробности. Ясно, е. С видимо усилие Рикар откъсна поглед от лицето на събеседника си. Цялата страна е настръхнала. Кезианците напредват на Южния фронт, а след като Тамас вече го няма, неколци на роялисти започват да изплуват на повърхността. Той беше онова, което държеше нацията единна. Рикар прокара пръсти през косата си. Оставащите му съветници. Вече започнахме да се караме помежду си. Не знам какво ще правим. Все още ли възнамеряваш да организираш избори? Рикар вдигна раздразнено ръце. Нямаме друг избор. Бихме могли да обявим военно положение и да ги отложим, само че цялата армия е на Южния фронт и се опитва да удържи кезианците. Той разтърка очи. Което ни води до причината да те повикам, лорд Кларемон задейства плана си. Адамат седна по-изправено. И Рикар плюна пода, за което веднага съжали. Официално обяви намерението си да се кандидатира за министър-председател на Адро. Но как? Смая се инспекторът. Та той дори не е адранец. Напротив, поне според документите, които е депозирал пред Министерската комисия. Фел, Фел, ела тук. Младата жена, с която Адамат се бе запознал преди, се вмъкна в стаята. Косата й беше вдигната високо на плитка, която се спускаше над рамото й и носеше на блуза с широка яка. Да, господин Тамблар, какво научи за Кларемон? Нищо, каза Фел. Ако актът му за раждане е фалшив, той изработката е изключително класна. Проучването му е поверено на цял екип от хората ни. Всъщност той никога не е твърдял, че е броданец, а и бродано горландската търговска компания не изисква президентът да притежава броданско гражданство, за да я оглави. Адамат се улови, че се е втренчил в Фел, внезапно подозрителен, без сам да знае защо. Продължавайте, подкания е инспекторът. Простете, обърна се към него Фел. Открихте ли някаква връзка с лорд Ветас? Неговата информация за връзката между Ветас и Кларемон идваше от Евнуха и от собствените думи на Ветас. Но ако го бяха подвели по някакъв начин, цялата досегашна насока на разследването му беше грешна. Не, нищо. Но защо му е на Кларемон да става Адрански министър-председател? Рикар, нали ти ми каза, че този пост е по-скоро с представителна функция. Рикар се намести неловко на стола си. Това е моята представа за премьер? Да. Истината е, намеси Сефел, без да изчаква одобрението на Рикар, че първият министр-председател ще очертае границите, към които ще се придържат всичките негови наследници. Сколко власт ще разполага заемащият поста от тук насетне и как ще я използва, ще зависи изцяло от това колко агресивен реши да бъде първият, заел длъжността. Адамът приглади съкото си какво го безпокоеше толкова в тази жена. Имаше нещо в маниера й, което по-рано му бе обягнало. Само, че не можеше да определи какво. Това означава, че ако Кларемон бъде избран, има възможност да придобие властта на крал. Не точно на крал, уточни Рикар. Съществуват известни ограничения. Но, пак става дума за значително влияние. Адамат изруга. Фел се приближи до Рикар, Господин Тамблар, ако разрешите. Това е. Адамът се взираше в нея. Какво? Попита Рикар. Адамат пъхна бавно ръка в джоба си и стисна дръжката на пистолета. Вие говорите като него, каза той на Фел. С подобна интонация. Не е лесно забележимо. Не е сякаш сте роднини или нещо подобно, а по-скоро сякаш сте учили в една и съща гимназия. С кого? Попита Рикар. Лорд Ветас. Рикар и Фел се спогледаха. Това е лошо, каза Фел. Рикар се съгласи. Много лошо. Адамат местеше поглед от единия към другия. Установи, че с едната си ръка стиска дръжката на пистолета, а с другата, тази на бастуна му. Стисна здраво челюсти. Какво ставаше тук? Какво знаеха тези двамата? Ще му кажа, каза Рикар на Фел. Това знание не е за всеки, смръщено отвърна Фел. За какво, по дяволите, говорите? Попита Адамат. Рикар се облегна на писалището си, подпрял брадичката си с ръка. Чува ли си за академията Фонтен в Старланд? Не, отвърна инспекторът. Нито Рикар, нито Фел имаха вид на хора, готови да му се нахвърлят. Затова той престана да стиска пистолета и бастуна. Това някаква висша школа ли е? Нещо подобно, каза Рикар. Място с изключително високи критерии. На всеки хиляда обучаеми се дипломира само един. И какво го прави толкова трудно? Попита Адамат. Тежките условия, обясни Фел. Ежедневни 18-часови занятия в продължение на 20 години. Обучени от всички сфери бойни изкуства, сексуално привличане мнемотехника, етикет, точни и естествени науки, политика, философия. Запознанство с всички философски школи. До животна раздяла с близки и приятели. Готовност от страна на обучаемите да останат верни на господарите си пред най-изкусителни подкопи и заплахи за мъчителна смърт. Звучи ужасно, каза Адамат. Щях да съм чувал за подобно място. Не, отвърна Рикар, Нямаше. Фел гледаше ногтите си. Единствено потенциални клиенти знаят за академията. Закупуването на обучаем струва 30 милиона крана. Закупуване. Значи говорим за робство. Адамат се олюля назад в креслото си. 30 милиона. Та това беше чудовищна сума. В целите 9 държави надали щяха да се намерят повече от 50 души, които да могат да си я позволят. Той не смяташе, че Рикар е един от тях. Адамат не беше сигурен дали вярва на всичко това. Как можеше подобна организация да съществува? Несъмнено в някои части на света робството все още съществуваше, но на територията на девете. По тези земи нямаше такава практика от стотици години насам. Искате от мен да повярвам, че вие и лорд Ветас сте завършили академията Фонтен. Така изглежда, каза Фел. Не мога да потвърдя със сигурност, но привляклото вниманието ви сходство надхвърля възможността за съвпадение. Тогава какво можете да ми кажете за него? Всеки обучаем специализира в определена сфера. Но що ме е завършил, значи опасен. Имате си работа с човек, изключително опитен в изнудването и саботажа. По-умен от повечето хора в града, включително и от вас. Умее да си служи с всякакви оръжия но вероятно предпочита ножове и пистолети. А вие какво сте специализирали? Попита Адамат. Фел се подсмихна, но не отговори. Може ли да продължим разговора си на четири очи? Обърна се инспекторът към Рикар. Рикар кимна на Фел. Сър, каза тя, академията Фонтен не е тайна в абсолютния смисъл на думата, но ние обичаме дискретността. Тази информацията трябва да остане несподелена. Ще се съобразя с това, каза Адамат. Фел излезе, оставяйки го на саме Рикар. Адамат мълча близо минута, вперил поглед в приятеля си, преди да проговори. Купил си си жена. Адамат! Не мислех, че дори ти си способен да паднеш толкова ниско. Не е това, което си мислиш, аз. Нима! Адамат повдигна вежди. Добре де, има го и този момент. Но не по тази причина го сторих. Тогава защо? Върху лицето на Рикар изникна сурово изражение. Аз обичам тази страна. Обичам и профсъюза си. Нямам намерение да видя как рухват заради машинациите на някакъв чужденец. Ще бъда първият премьер, дори да умра заради това. Или да ми се наложи да отнема нечий живот. Кога? Какво кога? Кога я? Закупи. Формалностите приключиха през лятото. Тя пристигна преди 4 седмици. И откъде, по дяволите, намери 30 милиона? Тя струваше само 10, каза Рикар. Около половината от спестяванията ми. Преминала е само 10 години от обучението си. Обичайно са 20. Адамат поклати глава. 10 милиона за това девойче. Къде ти е бил умът? Тя ръководи организацията по-добре. Отколкото аз бих могъл, тихо каза Рикар. За един месец, за един единствен месец, тя ми спечели 50 000 крана. Сложи ред в министерската ми кампания. И преди имах някои добри идеи, но сега имам истински шанс да стана министър-председателя на Адро. Нито за миг не съжалявам за тази инвестиция. А можеш ли да имаш доверие? Какво я е спира просто да те убие и да заеме мястото ти начело на профсъюза? Що ме толкова умна? Лоялността, отвърна Рикар. Следващите 30 години от живота й принадлежат на мен. Това е цената за обучение в Академията. Освен това, Фел трябва да мисли за репутацията си. Ако по някакъв начин не оправдае доверието ми, наставниците й сами биха я убили. Адамат отново приглади съкото си. Всички тези неща му идваха в повече. Като стана дума за пари, имам нужда от заем. Още ли имаш дългове към палаги? Попита Рикар, видимо облегчен от промяната на темата. Радвам се, че най-после си поумнял. Какви бяха тези глупости? Да не ми позволяваш да се разплатя с него. Палаги е мъртъв. Не, не става дума за него. Нужни са ми 50 000 крана. Веднага. В банкноти. Рикар премигна на среща му: 50. Мога да ти напиша чек за 50 за теб винаги. Трябва да са в брой. За това вече не мога да ти помогна. Никоя адранска банка не би ми позволила да изтегля 50 хиляди наведнъж. Но до две седмици. Не мога да си позволя да чакам толкова. Прекъсна го Адамът и разтърка очи. Рикар беше единствената му надежда да намери парите, за да плати на полковник Варундиш да пусне Бо. Сам той никога нямаше да успее да събере такава сума за една седмица. Е, може би рикар не беше единствената му надежда. Смърдиш като долницата на Магаре, тръгнало по на нагорнище и стърси Гаврил. Тамас наблюдаваше, как конят му пасе сухата трева край пътя. Колоната бе спряла за кратка почивка. Фелдмаршалът се намираше близо до челото й. В далечината той дочуваше пукота на пушки. Поредните кезиански разузнавачи, доближили се до сами последните им редици. От срещата с генерал Беон на сам врагът не спираше да им диша във врата. На групи по 10 или 20 драгуните се навъртаха близо до ариергарда и не пропускаха нито една възможност да напакостят. На Тамас му беше дошло до гуша. Беше оставил дози на блокади, беше убил стотици драгуни, но хората му пак не можеха да спрат да съберат необходимото, без да рискуват да се окажат заобиколени от преследващите ги части. Гаврил демонстративно подуши въздуха, за да подчертае думите си. Тамас сведе поглед към униформата си. Мръсотията не личеше толкова върху тъмносинято, но същото не можеше да се каже за златно-сребърната украса. Ризата му жълтееше от пот, ръкавите бяха станали черни от барутни изгарения и прахоляк. Слой в коравена прах покриваше лицето и ръцете му като втора кожа, а за миризмата, скривана от ботушите му, не смееше дори да мисли. Нищо не надушвам, каза Тамас на Шурея си.